Деня започва в 5.55 с мен Христина Христова. Успешен четвъртък и оцелен екип. Днес редактор е Надя Томова. Актуализацията на бюджета, тема номер едно в парламентарния живот тези дни. В фокуса ни на внимание и на нас в предаването днес. С най-точните гости ще коментираме темата. Какво още сме ви подготвили за следващите 3 часа? Ето акцентите. Есента народната политическа лудост продължава този път. Партийната изява е в предложенията за актуализацията на бюджет. Пак скандали във вчерашния ден и бюджетът на държавното обществено осигуряване беше върнат в бюджетна комисия. Колко пари има, за какво да отидат, кой колко да получи? Сметките ще направим с председателя на бюджетната комисия Любомир Каримански от Има такъв народ, Румен Гечев от БСП и Мартин Димитров от Демократична България. А дали тези сметки ще излязат накрая? Останете с нас и ще видите. Учениците до четвърти клас без маски в училище. Още за мерките, с които ще започне новата учебна година. Какви са рисковите и сценариите? И до кога образованието ще е под натиска на кризата COVID-19? Мой гост ще бъде служебният министър на образованието Николай Денков. Служебният премиер Стефан Янев свиква заседание на съвета по сигурността днес. За опасностите пред националната сигурност, сред които е и очакваната мигрантска вълна, и за готовността на службите да ни защитят, тук ще бъде Димо Гилуров, бивш директор на Националната разузнавателна служба. Останалите теми може да намерите на нашата Facebook страница. Там е и въпросът на деня. Питаме ви, одобрявате ли противоепидемичните мерки в училищата, с които стартира учебната година? А сега от Румен Йовчев ще научим и важното по света и у нас рано сутринта. Здравей, Румене! Добро утро, Хриси, добро утро и нашите зрители. Актуализацията на бюджета следим и в новините. Ситуацията с коронавируса. Приблизително около 2000 са новозразените за изминалите 24 часа. Нараства и броят на хоспитализираните. Хората в болница са вече над 4400. Около 10 са жертвите след пожара в болница на болни от COVID-19 в град Тетово, Северна Македония. Подробностите след малко в новините. Благодаря ти. А какво в спорта? Здравей, Иво! Добро утро на нашите зрители. Аз да направя дебют в новия сезон на предаването. Така като Серхио Рамос, пропуснах първите няколко кръга. Първите няколко дни. Не си пропусна нещо, кой знае. Какво така, че добре дошъл? Добро утро отново на нашите зрители. Бавно, но надяваме се, че ще набере скорост. Да, до втория кръг. Такъв лош старт не са имали от 46-47 година, само да вметна. Абсолютно си прав. Ами, в спортната емисия, разбира се, че ще обърнем внимание на това, което направи български национален отбор във вчерашния ден. Играхме контрол с Грузия, спечелихме. Доста дълъг период от време нямахме толкова изразителна победа дори в контролна среща. С 4-1 спечелихме този сблъсък с Грузия. Разбира се, ще обърнем внимание и на драмите около предстоящия конгрес. Кога ще се проведе? През следващия месец ли ще бъде, през март ли ще бъде, съдът реши едно, от БФС решиха друго. В крайна сметка има, да, много динамика в българския футбол, иначе ще видим и в квалификациите какво се случи. Благодаря ти. Около 6.30 подробностите в спорта с Иво Бързаков. А какво време ни очаква днес, ще ни каже сега Влади Ковачев. Добро утро! Добро утро! Както обича да казва баба ми, присъства ли буквата Р в името на месеца, студено ще бъде. И отново е права, защото и началото на септември започна с по-ниските обичайните температури. Продължават да бъдат и те такива, въпреки че очакваме слабо затопляне в края на седмицата. Температури между 20 и 25 градуса в комбинация с силен вятър, който още след обяд отново ще се усили, ще създава усещането за още по-ниски от действителните температури. Предстоят и валежи, къде, кога, след малко в прогнозата. Благодаря ти, така започва деня днес. Благодарим ви, че от нас ще научите важното по света и у нас, защото, нали си знаете, първи сме. Пореден ден скандали в парламента, какви ще са параметрите на бюджета след актуализацията? Министърът на образованието и науката, професор Николай Денков. С какви противоепидемични мерки ще стартира учебната година? След случая с починалата родилка в Благоевград и проверката на медицинския надзор за отговорността и наказанията при лекарските грешки. Наживо от село Кръстава, край Велинград, от какво имат нужда хората, чието домове бяха изпепелени преди месец и как ще се използват средствата, събрани до момента. Ситуацията в Афганистан, беженският поток и сигурността по границите. Коментар на бившия директор на Националната разузнавателна служба Димо Гилуров.
ще започнем обзора на темите по света и у нас, но преди всичко отново да ви напомня, уважаеми зрители, че може да бъдете с нас и онлайн, на Facebook страницата на Деня започва. Редакторът ни днес, Надя Томова, ще обобщава въпросите, които имате към нашите гости, вижте темите ни, а и може да пишете и вашето мнение и да гласувате в анкетата ни. Днес ви питаме, одобрявате ли противоепидемичните мерки в училищата, с които ще започне учебната година. Знаете как да гласувате с да и не. Професор Николай Денков, служебният министър на образованието, ще бъде мой гост в минутите преди 8, така че за всички родители и учители важни въпроси ще бъдат зададени, ще бъдат дадени важни отговори, така че може да се включите и вие в този разговор. Малко по-късно ще погледнем и към мнението ви по този въпрос. Сега към другото, което ни е основна тема в днешното предаване, а именно скандалите, които се развихриха покрай актуализацията на бюджета. Разбрахте и от новините. Втори ден скандали за пари в парламента имаше и за втори ден депутатите не успяха да гласуват бюджета на Държавното обществено осигуряване. До скандалите се стигна след като председателя на бюджетната комисия Любомир Каримански се опита да обедини в едно двете взаимно изключващи се предложения, гласувани вече от депутатите по актуализацията на бюджета на Държавното обществено осигуряване. Любомир Каримански от Има такъв народ, Румен Гечев от БСП и Мартин Димитров от Демократична България ще бъдат мои гости днес в предаването. След цяла нощ сметки във финансовото министерство, които продължиха и днес в парламента, се стигна до компромисен вариант, който бе предложен в пленарната зала. От Демократична България поискаха почивка, за да може парламентарните групи да се запознаят с новата план-сметка, но и след нея нямаше консенсус, поради което Любомир Каримански поиска спиране на заседанието и свикване на бюджетна комисия, което обстойно да отгледа новите разчети. От БСП предупредиха, че всеки опит да се прекорят двете предложения ще срещне отпора на левицата. Защо успяхме само за 24 часа да излъжеме няколко пъти българските пенсионери? Колко комисии ви трябват извънредни да направите, за да излъжите българските пенсионери, които вече знаят, че имат 120 лева, че имат 370 лева минимална пенсия? Края на този парламент е дошъл и няма смисъл да го бавите и да правите агонията още по-голяма. От ГЕРБ обвиниха Има такъв народ, че минира финансите на бъдещото редовно правителство. В момента правим първата крачка към финансова криза на държавата. Вие сте отговорни за това и президента Румен Радев, който може да внесе всички антикризисни мерки с решение на правителството. От партията на Трифонов контрираха, че патовата ситуация е по вина на системните партии. Господин Биков си позволи да говори откровени лъжи. При положение, че вчера ГЕРБ, БСП и ДПС вкараха бюджета в този калпав вариант, в който приеха три различни неща. И в момента бюджетна комисия се опитва да ви даде елегантен начин да се измъкнете от кашата, която сами сътворихте. Да, господин Биков, държавата отива към стена, в която вие засилихте, защото вие бяхте некадърни, когато управлявахте, некадърни сте, когато не управлявате. А от Изправи се БГ заподозряха опит за бламирането и на държавния бюджет от партиите на статуквото, който трябва да се гледа след ден. Стотици хора, представители на хотелиерския, ресторантьорския, на туристическия бранш и транспортни фирми са пред парламента. Новите ограничителни мерки ги удрят тежко. Проблемът е, че очакването и на туристическия, и на транспортния бранш е, ако има ограничителни мерки, да има незабавно компенсации. И това е и нашето разбиране, което сме заложили в актуализацията на бюджета. От ДПС призоваха за разум и предложиха начин за разплитане на казуса. Аз не смятам, че тук трябва 40 човека да стават да се упражняват в процедурни хватки. И мисля, че и вие не го искате това. Така че прекратяване на заседанието по процедура предлагам, свикване на бюджетна комисия, да си изясним кой от вариантите е възможен да бъде прият. След заседанието на бюджетната комисия, финансовият министър обясни, че може да осигури 300 милиона, които биха стигнали само ако се отложи индексацията на пенсиите за декември. Ако се приеме в зала това, което комисията прие, това е допълнителен разход над този, който беше предвиден в първоначално внесения проект, от 115 милиона, които могат да бъдат покрити от идентифицираните допълнителни приходи.
Василев обясни, че предложението за едновременно добавки и увеличение на пенсиите от 1 октомври ще струва 751 милиона лева, с които фиска не разполага. Как днес ще протекат дебатите, ще видим, както вече казах, Александър Иванов от ГЕРБ, Любомир Каримански от Има такъв народ, Румен Гечев от БСП и Мартин Димитров от Демократична България ще ни гостуват, за да зададем въпроса какво този път ще гласуват депутатите и дали пък днес най-накрая тази сага ще намери своето решение. Избори 2 в 1 са възможни. Това е един от изводите от срещата, която президентът Румен Радев проведе с ръководството на Централната избирателна комисия. Народното събрание определи 14 ноември за дата на първия тур на президентските избори. Все още чакаме от президента датата на извънредния парламентарен вод. Президентът Радев изрази надежда, че ЦИК ще даде необходимата стабилност и гаранция, че изборите ще са честни. Посочи, че разделението на отговорностите между президентската институция и Народното събрание предполага и отделни кампании. Но пък отделните избори изискват и много повече финансови средства. За определяне датата на парламентарните избори отбеляза. Освен това, трябва да отчитаме и факта, че Народното събрание вече определи последната възможна дата за президентски избори и върнатият вчера мандат значително стеснява възможностите за маневриране във времето за определяне и на парламентарните избори. Председателят на ЦИК увери, че ще направят необходимото за нормалното протичане на вота. Централната избирателна комисия винаги е в готовност за произвеждане на избори, независимо какви са те, и дали се произвеждат в един и същи ден повече от един вид избор. Според ЦИК, ако изборите са 2 в 1, ще е необходимо да се купят още между 1500 и 2000 машини. От изложеното от вас до момента означава, че можем да считаме, че избори 2 в 1 са възможни при един нормален ритъм, при условие, че срещнете необходимата финансова и логистична подкрепа от правителството. Кампанията за обучение трябва да стартира много по-рано, според мен. Говоря за разяснение, разяснителната кампания сред избирателите. И от ЦИК са съгласни, че разяснителната кампания трябва да започне максимално рано. Опитът им от предишния вод показва, че избирателите предпочитат предварително да се запознаят с процеса на гласуване. На въпроса, ако изборите са 2 в 1, коя е по-удобната дата за ЦИК, на първия или на втория тур да са парламентарните избори, Камелия Нейкова отговори. За Централната избирателна комисия и двата варианта имат еднакво значение. Еднаква тежест, еднаква сложност. Президентът Радев призова за публичност на методиката за тестване на машините за гласуване. И още политически коментари. Лидера на ГЕРБ Бойко Борисов обвини президента Румен Радев, че, цитирам, самоубива следващото редовно правителство. Критиката му е заради актуализацията на бюджета. По негови думи е невъзможно драстично скачане на пенсии и публични разходи без обезпечаване. Според Борисов, юмрукът на Румен Радев е родил партии и коалиции, които не разбират най-важния политически закон, този за бюджета. Според него, заради заложеното в държавната сметка, следващото правителство в рамките на година ще трябва да урязва всички разходи. И да се самоубие. Това прави Радев в момента. Самоубива следващо редовно правителство. Каквото и да е то. И ако другите партии не го разбират, аз такъв годеж в кавички няма да влезе. Ние в момента вървиме като хазартен играч, отишъл на ротативка и изхарчил парите и за ядене, и за къщата, и задължил да му вземат и къщата утре. Защото изхода от това, което правят в момента Радев, с неговата шайка ще я нареча, е или да теглим огромен дълг и да задължиме точно тези млади хора, които уж ги харесваха, или да плащаме с данъци. Борисов призова Има такъв народ да излязат от зала, за да не се приеме актуализацията. 128 депутати като излезат, те могат да приемат нито една от тези глупости. Лидерът на ГЕРБ отговори на критиките, че партията му е подкрепила предложението на ДПС за 120 лева добавка към пенсиите до края на годината. Нашето е 100, тяхното е 120 и гласувахме за по-близкото до нас. А ИТН, когато предложиха Калимански заедно с ДПС за шеф на БНБ, какво правеха? Годеж, секс, любов?
Все още от ГЕРБ не съобщават името на кандидата за президент, когато ще изправят срещу Румен Радев. Ще избират между няколко варианта. Значи имаме един за кандидат за партийна фигура, един за непартийна и трима и още двама, които чакат. В Народното събрание депутати от ГЕРБ поставиха отново въпроса за изборния кодекс и предлаганите от тях промени. Отправиха въпроси към ЦИК и президента за машините, софтуера им и за броенето на всички разписки от всички секции. Техническите устройства за машинно гласуване, машините, са ли вече собственост на българската държава или още са собственост на частна фирма? Софтуера е ли собственост и под контрола на българската държава или се контролира от частна фирма? Ще прави ли тези избори, които идват, българската държава или за втори път те ще бъдат проведени от частна фирма, което е безпрецедентен случай в Европейския съюз и изобщо в цивилизованите страни? Според депутатите от ГЕРБ, сегашният парламент все още може да вземе спешни решения, с които да вдигне и активността на предстоящите избори. И към другата много важна тема. Учениците от до четвърти клас включително няма да носят маски по време на учебен час. Маските няма да са задължителни също за децата от предучилищните групи в училищата. Класните стаи обаче ще трябва да се проветряват поне два пъти по време на часа за най-малко една минута. Задължителни през целия ден и навсякъде в сградата остават маските за всички останали ученици, както и за тези от началните класове в междучасията и в общите пространства на училището. Тези промени са записани в актуализираните насоки за обучение и в действията в условията на извънредната епидемична обстановка. Маските няма да бъдат задължителни и на учителите по време на учебен час при физическа дистанция от поне метър и половина между тях и местата на учениците. Това правило ще важи също в часовете по физическо възпитание и спорт. И то, ако е на закрито, ако в конкретния час помещението се използва само от една паралелка, при дистанция от поне метър и половина между учениците и при редовно проветряване. При желание родителите и учениците могат да носят защитни маски, ако това ги кара да се чувстват по-спокойни по време на целия престой в училище. Това са част от промените, които настъпиха в вчерашния ден. Затова и пък днес на нашата фейсбук страница, напомням ви, ви питаме дали одобрявате именно по този начин да започне новата учебна година. След 7:30 тук наша гост ще бъде професор Николай Денков, министър на образованието и науката, с още разяснения за това как ще започне учебната година. Гласувайте, пишете ни, задавайте вашите въпроси. След малко ще обобщим мненията ви. А въпросите ви и към министъра, и към останалите ни гости. Найде Томова следи за всичко, което ни пишете във Фейсбук. Що се отнася до мерките, те няма да бъдат променени заради протестите в страната. Няма да има и закъснения на компенсациите, заяви министъра на здравеопазването Стойчо Кацаров. Ограниченията влизат от септември и съответно плащанията за тях ще станат през октомври. Още в началото на протеста към него се опитаха да се присъединят депутати. Протестиращите обаче не ги допуснаха и им казаха да се върнат обратно в Народното събрание и оттам да ги подкрепят. Не ви ли е срам? Само секунда. Не ви ли е срам? Какво сте кунда? Не ви ли е срам? По принцип, когато се протестира, е хубаво някой да дойде да чуе какво става. Част от това, което говорят от много време насам, са прави. Ма те май не ви искат. Всеки има право на гражданска позиция, на мнение. А тук не става въпрос за лично харесване или за някакви, или за някакви симпатии други. Не ви чувстваме като част от нас, защото вие по всякакъв начин не защитихте интереса на младите хора. Те не искат да се тръг. Хубаво. Тръгваме си. Дойдохме да ги поканим. Ние нямаме работа вътре. Аз разбирам, че има кампания и трябва да се прави пиар, но не на наш гръб. Днес хората от бранша не излязоха на улицата, за да искат обезщетения и помощи. Единственото, което поискаха, е да бъдат оставени да работят. Моите работници, моите служители, хората, които изплащат кредити, хората, които гледат болните си родители, деца, студентски заеми. Това вече втора година. Втора година ние не можем да упражняваме правото си на труд. Ако трябва с PCR и всичко, което трябва, но да имаме възможност да работим. Ние нямаме тази възможност. Пея в пиано бар, но, както знаете, вече, да, ето и тя също работи в пиано бар, обаче не ни дава да работим. Което не е справедливо, защото как така някои могат да работят, други не.
всеки път ние го отнасяме. Нощни заведения просто вече ни дойде до гуша. От вчера нямат право да работят и детските парти центрове, въпреки че работното им време е през деня. Затова на протеста имаше и техни представители. И ние сме затворени на 100% и нямаме право да работим нито на 20, нито на 30, нито на нищо. И другото, което е, даже не можем да работим и вакцинирани. Ние сме вакцинирани. Персонала ни е вакциниран. И нямаме право да работим въпреки това нещо. Блокадата в центъра на София затрудни движението за няколко часа. Част от минувачите подкрепиха демонстрацията, други смятат мерките за адекватни. Подкрепяте ли ги, че искат да работят? Не. Защо, бихте ли ни казали? Защото не ходя в такива заведения. Ами да се успокоят малко. Подкрепяте ли ги? Не. Поддържам ги, подкрепям ги. Да, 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 подкрепям ги. А по-рано през деня най-големите браншови обединения от сферата на туризма в България подписаха меморандум за сътрудничество и създадоха национален кризисен щаб за преодоляване на негативното влияние от COVID-19 и от въвеждането на ограничителните мерки. Докато от бранша протестираха, вътре депутатите заседаваха, министрите казаха своето мнение. Нека чуем. Вакцинираните са малко и за това няма друг механизъм да се ограничи разпространението на заразата и да се намалят болните в болниците, освен налагането на такъв тип мерки, подчерта здравният министър. Те са научно обосновани. Ако спазваме, това може да ни помогне в рамките на 2 или 3 седмици да видим резултат от прилагането на тези мерки и да ги отменим. Това е правилният подход. Другото означава, отменяме ги сега тези мерки. Следващата седмица в болниците има 5000, след това има 6000, 7000, в интензивните отделения 1000 души. Ако тръгнем да воюваме едни с други, да се преследваме, да се наказваме, със сигурност няма да успеем, а цената ще я платят нашите родители, баби и дядовци. Служебният икономически министър Кирил Петков определи като изключително важно приемането на актуализирания бюджет, за да бъдат продължени всички мерки в подкрепа на хората и бизнеса. Нещото, което е така важно да се каже, че ако се променят начините на мерките като 60-40, всяка промяна може да води до забавяне на парите към бизнеса. Защото всяка промяна на мярката 60-40, например, би означавало нова комуникация с Европейския съюз и потенциално забавяне с няколко месеца. Мерките са заложени по правилния начин в бюджета и не трябва да се променят, каза още Петков и призова депутатите да имат предвид този факт. Парите не са само важни като абсолютна стойност, важно е кога те идват. Навременната помощ е много по-добра от помощ някога. Служебният министър на туризма Стела Балтова пък увери, че кабинетът застава твърдо зад продължаване на подкрепата за бизнеса като цяло и конкретно за туризма. В резултат на което, поне окончателни данни, към момента помощта възлиза на 685 милиона за туристическия сектор. Общо 17 са програмите и мерките, които продължават да действат в сектора. В Гърция се провежда мащабна операция по разкриване на фалшиви сертификати за вакциниране. При съмнение проверка на сертификати, издадени от България на гръцки лекари, които ги използват, за да продължат да практикуват. От 1 септември невакцинираните здравни работници са освободени от работа. Започна мащабно разследване в цялата страна и властите попаднаха на нелогични вакцинации. Медици от Северна Гърция пътували до България за ваксина в дни, когато са били на дежурство. Проверява се достоверността на тези сертификати. На няколко места констатираха, че са имунизирани повече лица от наличната ваксина за деня. На остров Санторини има издадени отрицателни тестове на лица, които никога не са регистрирани за проби в лабораторията. Лекар в друга болница сменя положителна проба на болен от коронавирус и издава на свой здрав колега удостоверение за наличие на антитела, за да остане на работа. Постоянно Здравното министерство получава информация за подобни случаи, като не се знае в какви мащаби е тази престъпна дейност по информация на властите. Тарифата за фалшив здравен документ е 200 евро, признаха пред медиите лекари, на които са предлагали подкупи. Парламентът в Атина прие по спешност промяна в закона с глоба от 5000 евро за вписване на нереални медицински резултати и наказателна отговорност. Разследването на гръцките власти продължава.
Здравейте отново, уважаеми зрители. Време е да продължим с времето и температурите, които в момента са навън. Ще ни каже Влади Ковачев. Особено важна информация за онези от вас, които те първа ще тръгват на работа. Добро утро. Добро утро. За съжаление, все така необичайно хладно за септември. Продължава да бъде времето. Силният вятър, който след обед отново ще се усили, ще създава усещането за още по-ниски от действителните температури. Едва 26 градуса беше най-високата максимална вчера. А поривите на вятъра на Черни връх надхвърлиха 120 км в час. Тази сутрин Видин е най-ниската температура и в Кнежа едва 8 градуса. В София е около 11. По-високи са по Черноморието, в Ахтопол е около 20 градуса, докато по най-високите върхове Мусала е дори под 0-та, минус 1 градус. Без съществена промяна ще се задържи и днес, като към добавка към временно силния вятър се очакват и валежи от дъжд, главно в Южна България, по-интензивни в планинските райони. И през втората половина на деня облачността почти навсякъде ще се задържи по-често значителна. Повече слънчеви часове обаче ще има в Северо-Източна България. Вятърът ще е умерен от изток. В Източна България временно силен от Северо-Исток. Максималните температури все още между 20 и 25 градуса. Става ли за море, Влади? Зависи, дали искаме топлиско. По-скоро не, не. По-скоро не, защото облачността ще е разкъсана, но в повечето райони ще се задържи предимно значителна и там ще има слаби валежи. Но главно по Южното Черноморие, така че по Северното имаме по-голям шанс. Но и там ще остане ветровито, сумерен, силен североизточен вятър. Максималните температури ще са около 23-24 градуса, от много по-ниски от обичайните, близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 3-4 бала, т.е. вълни до 2-3 метра. За сега не е добра идея да сме на море, ако... Определено не, по-скоро в края на седмицата, когато предстои макар и слабо времено за топляне. Да, за топляне. Септемврийското море все пак да не се отлага съвсем. Да. Да видим какво се случва и по планините. Еми не е по-различно положението и в планините. И там облачността ще е значителна. Ще има и превалявания на места от дъжда. По най-високите части на Рила и Пирин е възможно дъждът да се примесва и с сняг, честито на печелившите в отделни райони. Главно в Рило-Родопската област валежите ще са и повече по количество. Ще бъде много ветровито с силен вятър от изток-северо-изток. Не препоръчваме определено днес. Отново го оставяме за събота и неделя, когато ще има повече слънчеви часове и слабо затопляне с 2-3 градуса. А още в петък североизточния вятър ще отслабне, да. Но температурите все още ще се държат без промяна в повечето райони от 20 до 25 градуса. Ще има слаби превалявания в Югоизточна България и в планините. През почивните дни, както казах, ще пробладава слънчево време. В неделя температурите слабо ще се повишат, по-значителни увеличения на облачността, както и вероятно за изолирани превалявания ще има отново в понеделник. Добре, но все пак наближава 15 септември. Да се надяваме, че там вече времето ще е малко по-различно, поне да имате един хубав слънчев първи учебен ден. Тогава да се затопли. Да, специално ще погледнем да бъде така. Поръчваме го и ще бъдем категорични в мнението си. Добре. Следват сега няколко изключително редки природни феномена. Ако може да видим първият. Ой, така, това е вулканична светкавица, се нарича, изключително рядко явление или сливането на пепел и искри. Само при много големи изригвания наистина могат да се получат такива сериозни мълни. Дебелият облак от прах обаче обикновено затруднява наблюдаването на тези светкавици. Затова има и толкова малко кадри на тях. Освен това, те се появяват най-много в началото на изригването, което прави и заснемането им още по-трудно. Номер две. Следва сега огнена дъга. Се нарича Христина и въпреки, че изглежда като дъга, тя всъщност не е. Това явление, което се надявам да видим всеки момент, се нарича заоблено хоризонтална дъга и се формира само в определени части на света, най-често в Съединените щати. Да, ето и нея. Тези ледени ореоли се получават от пречупени слънчеви лъчи и понякога от лунна светлина в подобни на чиния ледени кристали, които се намират в атмосферата. Имаме още няколко снимки, ако можем да ги видим. Много е красиво. Става дума? Почти като северно сияние стои малко. Много красиво.
цветно, наистина така, както природата може да го направи. Абсолютна оптична илюзия, много красива действително. За финал, още нещо красиво и интересно. Тези ледникови образования, които ще видим сега, се наричат пенитенти или кългаспори и се състоят от редици, правилни ледени игли и пирамиди. Можем да ги открием в аржентинските Анди, но също така и на други планети, като Марс и Плутон. Тук специално е в Аржентина това. Името пенитенти идва от великденски религиозен празник, практикуван от някои испаноязични християни, на които монасите носят бели шапки, много приблизителни до тези на Клуклуксклан. В превод означава каещите се или пенитентес. Формират се в студени и сухи условия, над 4-5 хиляди метра над морска височина и стигат до 5 метра в условия на екстремно силни ветрове, температурни колебания и UV-радиация заради по-тънката атмосфера. И въпреки тежките условия, през 2016 година учени установяват, че тези образования са дом за много микроорганизми, което е поредното доказателство на волята за оцеляване на природата в абсолютно всякакви среди на Земята. Благодаря ти, Влади. Беше много любопитно всичко, което ни каза. Надявам се, че е било интересно и за нашите зрители. Не сменяйте канала, започват спортните новини с Иво Бързаков. За средата на 2022 година държавите от Европейския съюз могат да представят на Европейската комисия своите планове за възстановяване на икономиките си. Това става възможно след като всички държави членки ратифицираха решението на собствените ресурси на Европейския съюз. Припомняме ви какво представлява системата за собствени ресурси на Европейския съюз, която прави възможно финансовото подпомагане на държавите. Какво означава собствени ресурси и защо решението за тях е важно? Финансиране на плана следващо поколение. Облагане на големи компании замърсители. Реализиране на системата за собствени ресурси. За разлика от националните бюджети, бюджетът на Европейския съюз има инвестиционен характер и не може да излиза на дефицит. Той се формира от вноските на всички държави членки. Европейските договори определят, че бюджетът се финансира изцяло от собствени средства. Решенията за източниците на приходи се вземат от съвета с единодушие, като преди това парламентът трябва да предостави становище. Решенията подлежат на ратификация от всяка държава членка. През последните 32 години Европейския съюз не е въвеждал нови източници на приходи. Към момента те са мита, ДДС, дял от брутния вътрешен продукт на всяка държава и категория други. Тук влизат глоби за компании, нарушили законодателството в областта на конкуренцията, вноски от страни извън Европейския съюз по отделни програми и данъци върху възнагражденията на служителите в европейските институции. На септемврийската пленарна сесия евродепутатите гласуваха чрез ускорена процедура законодателно становище по решението за собствени ресурси. То ще даде тласък на икономиката, защото ще позволи на комисията да набере на финансовите пазари 750 милиарда евро за фонда за възстановяване. След новоприетото решение за допълнителни собствени ресурси се очаква от 1 януари 2021 година нова национална вноска на база нерециклираните отпадъци от пластмасови опаковки и приход от компании, отговорни за вредни емисии. От 1 януари 2023 година такси върху дигиталните услуги и
въглероден данък върху вноса на стоки от страни извън Европейския съюз. От 1 януари 2024 година данък върху финансовите транзакции. От 1 януари 2026 година дял от данъците върху облагаемата печалба на компаниите. Депутатите искат също така да бъдат премахнати всички намаления на вноските за отделни страни. Новите източници на приходи ще трябва да помогнат за изплащането на общия дълг, който държавите ще поемат за финансиране на фонда за възстановяване от COVID-19. За по-експертно разглеждане и разясняване на тематиката потърсихме мнението на Жозе Мануел Фернандеш и Валери Хайе, членове на Комитета по бюджет и докладчици по темата, както и Били Келахър от Обнови Европа. Решението за собствени ресурси позволява изпълнението на бюджета. Собствените ресурси са част от финансирането, но те са и своеобразна компенсация. Решението, свързано с тях, е историческо, защото то позволява на комисията да навлезе на пазарите. За първи път комисията ще може да търси тези 750 милиарда от пазарите. 360 милиарда са заеми, но 390 милиарда са субсидии, които влизат в бюджета като външни постъпления и после се насочват към програми и към страните членки във вид на подпомагане. Това е солидарност в действие. Собствените ресурси и средства ще принадлежат на самия Европейски съюз. Има две основни категории собствени ресурси. Едните са зелените собствени ресурси, а другите са собствените ресурси, свързани с вътрешния пазар. Зелените вътрешни ресурси са гъвкавия принос от 2021 година към механизма за ограничаване на въглеродните емисии по границите и механизма за обмен на квоти от вредни емисии. Някога държавите членки получават доста добри средства в този процес. Например, митническото облагане. От него страните членки получават по 25% за себе си. Смята се, че в това отношение трябва да има намаляване. Страните членки не бива да прекаляват с събиранията и по този начин до някъде да отклоняват пари, които трябва да постъпят в бюджета на Европейския съюз. Начина, по който гарантираме собствените си ресурси, ще бъде значително предизвикателство. Вярвам, че трябва да сме сигурни, че собствените ресурси и начина, по който ги набавяме, няма да доведат до конкурентно неблагоприятно положение. Трябва да бъдем много, много внимателни, за да не намалим или подкопаем конкурентоспособността на европейската икономика като цяло. Трябва да имаме предвид, че в момента ние участваме в международен диалог чрез Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, именно за да защитим как можем да осъществим някои форми на данъчно облагане, които ще обезпечат собствени ресурси. Но като правим това едностранно, без международно споразумение, то това може наистина да подкопае конкурентоспособността на Европа. Новите източници на средства приоритетно ще финансират Европейския зелен пакт и плана за дигитален преход. Освен това, те биха подкрепили функционирането на единния пазар и биха намалили зависимостта на бюджета от преки национални вноски. Искаме Next Generation EU, фонда за развитие, да е факт до края на януари 2021 година. Решение, взето с единодушие в съвета, в последствие ще задейства ратифицирането му от парламентите на отделните държави. В България парламента ще трябва да го ратифицира. Самата ратификация не осигурява автоматично фонда за развитие. По принцип, приемането на решение за собствени ресурси отнема около 1,5 до 2 години. Процесът е дълъг. Европейския съюз, предприятията, гражданите очакват тези пари, за да се справят с отрицателното въздействие на пандемията. От наша страна ние направихме всичко необходимо, за да може всичко да е на разположение в края на януари 2021 година.
Европа е изправена пред много значителни предизвикателства. Имаме свиващи се икономики заради пандемията COVID-19. Имаме увеличаване на безработицата и увеличаване на бюджетния дефицит в еврозоната. Така че фонда за възстановяване е изключително важен и ние трябва да гарантираме, че Европа играе важна роля при рестартирането на националните икономики и осигуряването на възможности за работа след отминаване на пандемията. Разходите по лихвите ще текат още от следващата година. Последващата многогодишна рамка от 2021 до 2027 година, разходите по лихвите към заема се оценяват на 12,9 милиарда евро върху всички програми. И от 2022 до 2028 година Европейският съюз ще започне да изплаща лихвите. И този заем трябва да бъде финансиран буквално от утре, от началото на 2021 до 2058. И ако един единствен национален парламент не ратифицира решението, няма да има фонд за развитие. Европейският съюз има ценности, които трябва да защитава. И трябва да даде пример, когато има нужда от въвеждането на система в общност от почти 450 милиона граждани. Това е значителен общ пазар. И аз съм сигурен, че общественото мнение ще бъде взето под внимание. Защото става въпрос и за една финансова справедливост. Мисля, че всички са съгласни с принципа, че който не плаща, ще трябва да започне да плаща. Мисля също, че всички са съгласни с хармонизирането на фискалния процес, за да се избегнат злоупотребите, избягването на данъци и укриването на данъци. И според комисията годишно се говори за ресурс, който е 7 пъти по-голям от годишния бюджет. Говорим за трилион, 1000 милиарда евро годишно. Европейският съюз трябва да заяви ясно своята сила и ценности. Трябва да защити производителите. Граничният механизъм за въглеродните емисии е именно за да защити предприятията. И вече се вижда ясно, като това ме прави щастлива. Как Европейския съюз, дори и в трудните условия на пандемията, отстоява своите позиции пред Китай, пред Съединените щати, пред Русия. Този подход трябва да продължи, независимо от сложната и напрегната геополитическа обстановка. И няма никакво противопоставяне между заявяването на ясни позиции и икономическия залог. Напротив, ние сме най-богатия пазар в света и американските и китайските предприятия имат нужда от европейските консуматори. Държавите членки упражняват основната дейност. За собствените ресурси комисията прави предложение, съвета го преглежда, после то се изпраща в парламента, който дава мнение. Това мнение не е задължаващо, но ако не бъде дадено, процесът спира до там. После парламента трябва да вземе единодушно решение и после решението отива към страните членки, които според съответните си конституции ратифицират решението. За съжаление, трябва да кажа, че някои страни членки използват това решение, взето единодушно, за да упражняват натиск по други въпроси. И това е неприемливо. Това е липса на солидарност с останалите страни членки. Няма да има двойно облагане. Всички са съгласни с това. Страните членки, правителството, комисията. Нека повторим. Става въпрос само за това онези, които не плащат, да започнат да плащат. Целта е да се опростят и хармонизират данъците в рамките на Европейския съюз. Няма да има двойно облагане. Така както е устроен днес Европейския съюз, не може да вдига данъците. Те ще бъдат увеличени от страните членки, а постъпленията ще се вливат в Европейския съюз. Аз лично съм настроена благосклонно към идеята Европейския съюз да може да увеличава данъците, но това може да е само една бъдеща стъпка. Днес положението не е такова. Трябва да отстояваме това, че при финансиране на собствени ресурси ние не пренебрегваме националните парламенти и суверенните права на държавите да определят собствено данъчно облагане, а също и не подкопаваме конкурентоспособността на европейската икономика. Собствените ресурси осигуряват финансова независимост на различни нива. Без тази система ще бъдат спрени програми на Европейския съюз и разходите по тях ще бъдат поети от обикновения данъкоплатец. Технологичните гиганти и компаниите замърсители
ще продължават да развиват своя капитал и имидж без увеличение в таксите. И всичко това на гърба на нас, европейците. Затова решението за собствени ресурси е историческо и важно за нашето бъдеще. Пореден ден скандали в парламента. Какви ще са параметрите на бюджета след актуализацията? Министърът на образованието и науката професор Николай Денков. С какви противоепидемични мерки ще стартира учебната година? След случая с починалата родилка в Благоевград и проверката на медицинския надзор за отговорността и наказанията при лекарските грешки. Наживо от село Кръстава край Велинград, от какво имат нужда хората, чиито домове бяха изпепелени преди месец и как ще се използват средствата, събрани до момента. Ситуацията в Афганистан, беженският поток и сигурността по границите. Коментар на бившия директор на Националната разузнавателна служба Димо Гилоров. Част от нещата, които сме ви подготвили в днешното предаване, уважаеми зрители. Както разбрахте, темата образование е основна в днешния ни ефир. С министър Денков ще обсъждаме това. Аз с Александър Иванов от ГЕРБ, Любомир Каримански от Има такъв народ, Румен Гечев от БСП и Мартин Димитров от Демократична България. Ще си говорим за актуализацията на бюджета, която скара партиите в Народното събрание. Какво ще обсъждате днес? Въпроси и все, които ще отправим след 8 часа. Сега обаче към един сюжет, който разгледахме преди няколко дни от социалните мрежи. Тема свързана с емблематичната за столицата улица, а и паметник Орлов мост. Кабел за уличното осветление се превърна в своеобразен простор за дрехи и човекът направил нестандартен флашмоб, за да изрази недоволството си от висящия междуколони проводник, твърди, че той е незаконен. Освен това, според автора на снимките, положението е такова от години. Още по темата сега от Кристиян Гаров. Здравей, Крис! Добро утро, Кристи, добро утро и на зрителите на БНТ. Веднага ще ви покажем с оператора въпросният кабел, който захранва две от осветителните тела тук на Орлов мост. Отскоро обаче той има и друга функция, а именно на простор или в кръга на шегата, казано. Човек с кеф може да си постави прането, както виждате в този момент, има няколко закачалки. Авторът на този своеобразен флашмоб е Димитър Димитров от Зелено движение. Доброто, кажете ни, защо поставихте прането си тук на този своеобразен флашмоб? Добро утро. Еми не, просто ставам всяка сутрин и спирам си нещата в Перловската река, все пак, за да не мириша цял ден и няма къде. И тук от над година вече опънам един много удобен електрически кабел, та реших, че може би е най-удобно. Но извън кръга на шегата, това е Орлов мост, това е символа на София и паметник на културата. И като такъв ние следва да го запазим и предадем на нашите деца в автентичен вид, в който на нас ни е оставен. Но от около над година се развалиха две от лампите. И Столична община, вместо да поправи кабела, който го има вкаран в каналчета тук в самия мост, подземен кабел, просто решиха, че явно ще е по-лесно или може би дори и по-евтино да опънат ново трасе, нов кабел между двете урли, което за мен е притеснително. Знаем, че кабелната мрежа, електрическата мрежа в София изобщо не е сигурна. Освен това, че изобщо не изглежда добре. Ние сме, носи и снимки, после ще ви ги покажа, може би първата генерация, която не успява да запази културните си паметници в автентичен вид. Нека да кажем, че от другата страна, на другите два орела, няма подобен кабел, който свързва. Не само това, тук мога да покажа, това е началото на миналия век, вече има трамвайни линии, електричество, между орлите няма кабели. Тогава все още се е работила инсталацията, която е вградена в колоните. Ето, това е 80-те години от времето на Народната република. Пак между орлите няма кабели. Няколко реконструкции имало през това време и винаги са спазвали нормите. Все пак да кажем, че наистина според Закона за културното наследство не следва да бъде прекарвано ново кабелно трасе тук. Това е противозаконно. Готов съм да отида на съд за това. И също така в един голям град, какъвто е София, кабелната мрежа следва да е подземна. Електрическите кабели и телекомуникационните кабели следва да са подземни. Това е световен стандарт. Вие сигнали подавали ли сте? Да, безброй през годините имам поне 5 сигнала. Тук към Столичния инспекторат.
Отговорите какви бяха? Не, подал съм и сигнали за такива кабели пред различни културни паметници в София, Народното събрание, Двореца, Народната библиотека. Само веднъж ми беше уважен, когато имаше такъв кабел опънат пак от хората, които уж поддържат кабелната мрежа, пред British Council, пред Нидерландското посолство. Там го вкараха подземно за точно 2 дена, защото главният архитект се намеси. Но явно, ако не се намеси главният архитект, няма как да се поддържа качествено и както трябва кабелната мрежа в София. Добре, кажете ни как реагираха хората, когато поставихте вашите дрехи тук закачени на въпросния кабел? Ми аз до момента получавам само подкрепа, тупане по рамото, евала и дано се пребориш. Добре, при нас е и Вячеслав Георгиев от Улично осветление. Господин Георгиев, кажете ни, този кабел, разбрахме, че според Закона за културното наследство незаконно поставен на такъв обект, но според вашата експертиза, какво сочи? Добро утро на вас и на зрителите на Българската национална телевизия. Този кабел в случая е изтеглен въздушно поради причината, че заложеният кабел в основата и колоните на мостовото съоръжение е дефектирал по някаква причина и за да бъде възстановено захранването на осветителните тела е наложено едно изтегляне на въздушна кабелна линия съобразно изискванията по нормативна база. Може ли да кажем, че това е временно решение за тук, за Орлов мост, да светят въпросните осветителни? В случая е временно решение до момента, в който се направи една бъдеща реконструкция на Орлов мост. Тогава ще бъде предвидено електрическо трасе, което да бъде заложено в колоните и към осветителните тела. Добре, кажете ни какви са стандартите за пускането на такива въздушни кабели? Има си, предполагам, някакви стандарти за това нещо да се случва? Да, стандартите за изтеглянето на въздушни кабелни линии е съобразно нормативната уредба, а именно наредбата за устройство на електрическите уредби и електропроводни линии. Основно в раздела си за изтегляне на въздушни линии в населени места. Така. Като тук това нещо е спазено. Да, преди дни обаче кабела беше провиснал. Кабела... След като ние се обърнахме към Столична община, нали, да. Ваши екипи се намесиха и сега виждаме, че кабела е може би както трябва по стандарт изпънат. Въздушната линия наистина е била провиснала. Искам да отбележа, че след подаден сигнал ние сме реагирали своевременно и при намеса от специалисти нашия екип установи, че кабелът е бил провиснал вследствие на някакви причини, най-вероятно метеорологични, но не е бил скъсан. Добре, какво ще се случи, ако се скъса от метеорологични условия този кабел? Ако се скъса от метеорологични условия този кабел, тогава ние трябва незабавно да го... Незабавно да, има доста оживено място, тук минават пешеходци, нали така? Това исках да обърна внимание. В случая, както е изпълнено съобразно изискванията, самият кабел и опавателната му система са изчислени така, че да понесат всякакъв вид натоварване. Вследствие метеорологични условия. Проблема в случая е, ако има някаква външна намеса. Да, добре. И последен въпрос, само харесва ли ви флашмоба на господин Димитров? Това нещо бих го пренебрегнал, защото в случая аз мисля, че това е опасно изобщо да бъде направено, защото в случая кабела сам по себе си няма как да се скъса, но ако нещо друго бъде окачено на него или има някаква механична намеса, тогава тежестта вече не е съобразена спрямо опавателната система и може да повлияе на скъсването ми. Добре, много благодаря и на двама ви за това участие. Естетически, разбира се, не е приятна гледката тук в центъра на емблематичния Орлов мост. Надяваме се да бъдат взети мерки и да бъде възстановена инсталацията в самите колони, за да бъде прекаран при бъдеща реконструкция на съоръжението кабела, където му е било мястото и преди. Благодаря ти, Крис. Да, дали е опасно или не, нека специалистите да кажат, но че не изглежда добре. Мисля, че всички можем да се обединим около това мнение, а и не единствения кабел, който виждаме, вдигайки си и погледа нагоре.
Сега обаче, уважаеми зрители, продължаваме с друга тема, която следим в нашето предаване. В следващите минути ще говорим за лекарските грешки. Тръгваме от един случай в Благоевград. Знаете, вчера стана ясно, че лекарска грешка е причинила смъртта на 31 годишна родилка, която почина заедно с новороденото си бебе в многопрофилната болница за активно лечение в Благоевград. За това ще говорим с адвоката по медицинско право Мария Петрова, която е в студиото ни. Здравейте! Добро утро! Адвокат Петрова, преди обаче да започнем нашия разговор, нека да обобщим какво знаем до момента. В пряко включване сега на Владислава Миланова. Какво точно се разбра след проверката, Владислава? Здравейте! На 17 юни родилката Евгения е приета в родилното отделение на многопрофилната болница в Благоевград за планирано секцио. Това не е било първото секцио за жената, като тя така е родила и първото си дете без особени осложнения. Преди да постъпи за раждане е преболедувала преди 3 месеца COVID, също без осложнения. А обаче след като е приета и е поставена опойка, жената започва да се задушава, а бебето почва да губи тонове. Лекарите са направили интубация 2 пъти, но за съжаление неуспешна и губят живота както на майката, така и на детето. След съдебно медицинската експертиза по случая стана ясно, че лекарска грешка е причинила смъртта им. А как коментира случая директора на болницата Огнян Митев, чуйте. Ще чуем след малко това. Ще те включим и отново. Нека обаче започнем вече и разговора в студиото. Такава е ситуацията, каквато я помним от преди няколко месеца, адвокат Петрова. Лекарска грешка или лекарска небрежност? Вижте, много погрешно се използват и двете понятия, защото нито медицински, нито юридически и едното и другото са верни. Първо, съболезнования към близките на това момиче. И преди да говорим за това кой е виновен, сгрешил ли е, какво се е случило, аз мисля, че ние като общество трябва да обърнем внимание дали има и други такива случаи. Аз като адвокат по медицинско право, специализирал в тази област, знам за много такива и да си дадем ясна сметка какво правим по въпроса тези неща да не се случват отново. Затова водим този разговор в момента. Частния случай да отворим темата към по-големия проблем. Нека обаче сега да чуем какво каза доктор Огнян Митев, директор на Благоевградската болница. Последното, което излезе, това е съдебно медицинската експертиза, която посочва като причина за смъртта неправилна интубация. Запознах се с това. Както знаете, веднага след инцидента направихме и вътрешна проверка. След това имахме и одита, както го наричате. Не знам какво да кажа. Колегата е съкрушен. В момента е болнични, страда от сериозно заболяване. Но в края на краищата, вие знаете, че и следствието провежда там необходимите процедури и разследвания. Нека да изчакаме и те да кажат какво е това. Това мога да кажа. Болницата ще предприеме ли някакви мерки по отношение на самия лекар, допуснал тази грешка евентуално? Не, без да има окончателно така решение, присъда или някакво друго заключение, не. Няма още повече. Обясних ви, че състоянието не е. Просто той е болнични. Ще го дела и така. Аз опитих тях по топи за сразу, за да водя дела, но явно може да пикат нещата само в България по този начин. Медицински аудит вече е предал своите доклади на прокуратурата. Прокуратурата пък за сега не коментира, за да не се влияе по някакъв начин на разследването, но адвокат Петрова, чести ли са подобни грешки? За съжаление, да. А случаите, които на примависта аз мога да изброя, ако говорим в частност за така наречената погрешна интубация и за родилки, аз се сещам за случаите от 2018 година, за няколкото родилки, за съжаление, в Шейново, които в София загубихме, именно поради същата причина. За едно дело от 2009, за още едно от 2004 година. И пак казвам, воденето на дела, воденето на наследствия, разследването са
полезни на обществото до толкова, доколкото основната им функция трябва да е да открием какъв е източника на така наречената грешка. Т.е. каква е причината системно в различни болници това да се случва и как да го предотвратим. Понасянето вече на съдебна отговорност трябва да е вторична функция на цялата тази проверка и всички тези действия, които се извършват. Вашето мнение какво е? Аз за това преди малко ви попитах. Лекарската грешка е нещо, което се посочва, но тук и за небрежност ли става въпрос, за незнание точно как се извършва една такава манипулация, за необръщане на внимание и следене на пациента. За какво става въпрос? Ако трябва да се изследва в частно с конкретния случай, нека да ви поясня първо, че това, което обществото нарича лекарска грешка, правилният термин, с който трябва да се нарича, е ятрогенен резултат или вредоносен резултат за пациента, причинен от лекаря. Небрежността е просто форма на вина и аз съм далеч от мисълта, че който и да е лекар, действа с умисъл, за да увреди своите пациенти. Тук идва момента, както вие казахте, дали някой просто е надценил своите знания, умения, възможности, ако щете дори възможностите на средата, и си е спестил някакви действия или се е въздържал от нещо, което трябва да направи, или пък е надценил това, което може и не се е съобразил с условията в болниците. Един от основните проблеми такъв тип грешки да се случват и да говорим за това е, че в болниците липсва ясна политика за така наречената пациентска безопасност. Макар и да звучи като пациентска безопасност, всъщност това е безопасност и за лекарите, които носят огромен риск, практикувайки тази работа. Какво имате предвид? Какво трябва да се направи? Трябва да се направят ясни правила. Ние сме държава, която с години се бори да има адекватни стандарти и вместо медицинските стандарти да се третират като лобистки документи, да дават възможност на всеки ъгъл да се открива частна болница, които далеч не отговарят на европейските стандарти за такива. Медицинските стандарти, алгоритми за поведение, правила за добра медицинска практика, нещо, което Български лекарски съюз говори от години, но за съжаление не прави, трябва да се изработят в най-кратки срокове, така че и лекарите да работят сигурно, за да не се страхуват да направят нещо високо рисково, но и ние в качеството ни на пациенти да се чувстваме сигурни, защото това, което аз наричам черна кутия в здравеопазването. Да имаме следа какво се е случило и ако е станала грешка да се поучим, вместо да се обвиняваме нон-стоп, защото така губим и лекари, но така ще продължим да губим и пациенти и здравеопазването ще продължава да бъде безкрайно несигурно. Често и с вас сме говорили за графиците на лекарите. Що се отнася до анестезиолозите? Проблемът с липсата на достатъчно кадри сред основните причини за грешки ли? Факт. Анестезиолозите са една вече изчезваща, почти липсваща специалност, особено в провинцията. Действащите анестезиолози са принудени да работят в повече от една операционни зали и именно подобен род действия водят и до подобни пропуски. Защото ако един анестезиолог си е на монитора и си следи пациента, той няма как да не забележи отклонението в неговите показатели и респективно да вземе някакви мерки. Но когато един анестезиолог трябва да отговаря за 3-4 някога и повече пациента, сама си давате сметка, че той чисто физически не може първо да присъства, второ да извърши необходимите дейности. И това са едни, пропуски, срещу които държавата дълги години си затваря очите и продължава да си ги затваря. Специалност в област Благоевград, приходящите лекари от София не са изключение. Това са лекари, които пътуват за ден-два, извършват някакви, дали ще са хирурзи, дали ще са анестезиолози, извършват някаква медицинска дейност и се връщат, примерно в София в частност, и оттам нататък тези пациенти остават без да има кой да ги проследи. Ако анестезиолога дойде сутринта, пътувайки от София в Благоевград, не е запознат с медицинската история на пациента и бърза, защото трябва да се върне след обяд на другата си работа, как очакваме от него той да работи добре? Но за тези стандарти ли говорите? Извинете, но когато в една болница се поддържа отделение хирургично, родилно и прочее, не трябва ли да има някакво изискване за хората, които работят там, за бройката, която трябва да работят? Има ли такова изискване? По някои от стандартите имаше такива изисквания, но голяма част от тези стандарти отпаднаха в съда и една от причините да отпаднат в съда е именно защото определени болници не можеха да осигурят определен персонал. И тогава изпадаме пред полемиката да закрием ли болницата еди къде си или да й търсим лекари.
и създаваме едни абсолютно фиктивно съществуващи на хартия структури, които до голяма степен, да го кажа на обществен език, източват здравната каса, не работят по най-добрия безопасен начин за пациентите и просто продължават своето съществуване до момента, в който не се случи една такава трагедия, до момента, в който някой не подаде оставка, но трайно като решение държавата нищо не предлага. От вашата лична практика, предполагам, че не са малко, за съжаление, делата, които водите подобни. Какъв е изходът от тях? Колко продължават? Сега много трудно може да говорим за възмездие и справедливост, защото в тази ситуация смятам, че всички са потерпевши по някакъв начин и изпитат своята лична драма. Но разкажете ни за пътя. Аз винаги питам моите клиенти какво искат да постигнат с едно съдебно дело. Независимо дали ще говорим за граждански процес, за да получат обезщетение, или ще говорим за наказателно производство. Едно от най-честите неща, които чувам от хората е: аз искам това да не се случва на други хора. Или другото често нещо, искам този лекар да не практикува по този начин, а по-голямата крайност е никога повече да не работи като лекар. Да обясня от ефира, че механизмите да лишим лекар от лекарски права в България са силно ограничени, аз не казвам, че трябва да се случва, но тук ролята на Български лекарски съюз и на етичните комисии е изключително важна. Те нямат процедури за такова нещо. Едно дело, ако говорим за наказателно производство, както примерно в случая сега с Благоевград, най-вероятно ще тръгне, ако няма вече образувано досъдебно производство за престъпление по член 123 от наказателния кодекс, именно причиняване на смърт по непредпазливост, упражнявайки професия, която представлява източник на повишена опасност, каквато безспорно е лекарската професия. Едно такова производство може да продължи с години, като казвам с години, минават 5-6. Сериозен проблем е проблема с медицинските експертизи, с съдебно-медицинските експертизи. Първия проблем е, че нямаме експерти. Втория проблем е, че всички, когато не има угодно, се отказват и си дават отвод от съответните експертизи. И третия проблем е, казвам го като така адвокат, който е и лекар, обективността и това, че една голяма част от експертизите не почиват на медицина, базирана на доказателства, което спира и производствата. Това е една криворазбрана колегиалност или недостатъчно обучаване на вещите лица. Гражданските дела за обезщетения също нарастват с всеки изминал ден, но никоя парична сума не може да увъзмезди, примерно, загубата на близък. Сега, за да приключим тази тема с кратък отговор, ви моля на този лекар, без да издаваме присъди в нашото студио, разбира се, какво може да му се случи: административно наказание, уволнение, какво? Това, което на първия етап разбрах аз, Изпълнителна агенция Медицински надзор е направила своите констатации. Трябва да се издаде наказателно постановление. Тук трябва да отбележим, че административно-наказателната отговорност, която е предвидена в такива случаи, е глоба до 600 лева, като, разбира се, може да има и по-висока санкция за самото лечебно заведение. А от тук нататък трябва да се обърне внимание дали, ако това наказателно постановление първо ще влезе ли в сила, защото то може да бъде оспорено пред съда, но в случай, че влезе в сила, това може да се яви пък от своя страна пречка за развитието на наказателното производство в последствие, защото това е един тънък механизъм, който доста често се използва в такива случаи. Със съчувствие към близките на починалата родилка, изказвам отново своите съболезнования. Предполагам, че и лекаря, който носи отговорност за това, също в момента изживява своята лична трагедия. Ще продължим да следим този казус и този случай. Няколко думи да кажем, адвокат Петрова, и за мерките, свързани с COVID-19. Неведнъж сме водили този разговор в нашото студио с вас. Сега последното развитие от Има такъв народ внасят поправка в закона, т.е. с изричното уточнение, че ваксинация е по желание и не може да бъде задължителна по никакъв начин. То беше ли нужно? Не е нужно. Това е нещо, което вероятно е породено от незнание. Така или иначе, нека да правим разграничения между това. Ваксинациите в България биват три типа. Едните са задължителни, това, което имаме в имунизационния календар. Другите са така наречените таргетни ваксини за определени болести, определени хора. И третите, каквато е за COVID-19, са абсолютно препоръчителните ваксини. Нека не бъркаме всичките тези три неща с доброволността.
всяка ваксина е доброволна. Аргументът беше, че с една заповед на здравния министър можеше някои работодатели да им се отвори вратичката, да уволняват служители, ако те не са вакцинирани. Не може да се отвори вратичка на работодатели. Това може да го каже само някой, който е лаик и в медицинското, и в трудовото право. Още по-малко с заповед на министъра на здравеопазването. Това е една грозна спекулация. Факт е обаче, че не малко работодатели си позволиха да заплашват своите работници и служители. Аз ще ползвам ефир още веднъж да подчертая, че до момента, в който тази ваксина е препоръчителна, независимо какви мерки се вземат, никой не може и не следва да бъде принуждаван да се вакцинира. Видяхме протестите във вчерашния ден. Има заявка, че заповедта на здравния министър няма да бъде спазена от нощните клубове и в знак на протеста ще продължат да работят и след 23 часа. Каква правна последица има за тях? Естествено, могат да им се наложат съответните санкции, ако регионалните здравни инспекции извършат проверките, успеят да съставят такива актове, че да те да издържат в съда, защото съществен проблем при регионалните здравни инспекции е липсата на кадри и невъзможността да упражняват ефективен контрол. Но тук трябва да се намеси и здравия разум. Аз разбирам бизнеса, който недоволства от цялата тази ситуация. За първи път от много време ние наблюдаваме едни мерки, които са така сравнително ясно прогнозируеми. В същото време има достатъчно изключения и алтернативи, което ги прави повече от пропорционални. И подобни анархични, ще си позволя да ги нарека, действия, които носят моментни облаги на някого и целят да дестабилизират цялата система, не носят позитив на обществото, защото да, всеки един от нас би искал да се забавлява в нощно заведение, вероятно, но трябва да помислим и за обществото. Но хората, които са в нощното заведение, имат ли могат ли бъдат наказани по някакъв начин? Разбира се. Всеки един от тях, напротив, всеки един от тях, ако вече влезе в сила тази забрана след 22 часа, всеки един от тях също може да понесе отговорност за това. Че е в нощния клуб? Да. И каква е отговорността? Пак ли е... Съответните глоби, но пак ви казвам, практически това е невъзможно, защото представете си едно заведение с 100, 200, 300 човека вътре. Колко инспектори трябва да отидат там, за да съставят актове на всички тези актове, да са достатъчно адекватни, така че при един съдебен контрол да бъдат потвърдени. Всъщност става, че имаме мерки, но липсва адекватния контрол. Именно поради липсата на контрол всеки прави каквото реши. Нека да сложим точка тук на нашия разговор. За мерките отделно ще ви поканим адвокат Петрова, защото все още се спекулира дали се нарушава конституционните ни права с тези ограничения и така нататък. Но за съжаление сме ограничени пък ние във времето сега. Но... Здравето преди всичко. Благодаря ви много. Кратко прекъсване за реклама. Продължаваме след това. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Продължаваме с още една тема, която седим в нашето предаване. Продължава кампанията по набиране на средства и материали за строителството на 6 къщи, които изгоряха в пожар на 13 август в Велинградското село Кръстава. Хората всички краища на страната дариха според възможностите си в помощ на 11-те семейства, които останаха без домове. Какво се случва вече близо месец след този пожар и къде живеят хората, започнали строителството на новите къщи? Това ще разберем сега от Ангел Узунов, който е в село Кръстава. Добро утро! Добро утро, колеги, добро утро на всички зрители на Българската национална телевизия, наживо от Велинградското село Кръстава. Да, точно така, както каза ти. Точно на 13 август, петък, се оказа изключително фатален за много хора тук в Велинградското село Кръстава. Както каза, 6 къщи бяха изпепелени до основи. 11 семейства останаха без покрив над главите си. Както виждате и в този момент, това са всъщност остатъците от къщите на хората тук. Сега моят въпрос към кмета на село Кръстава, господин Салих Узунов. Какво се случва към днес, вече близо месец по-късно? В момента се изготвят проектите. Има начални издадени документи да се копаят тия стабилизиращи шахтите, се виждат. Но по принцип без проект не може да се прави. Проектантите малко се забавиха, за което неприятно е. Чакаме проектантите, така ли? Да, чакаме проектантите. Те се опасяват, че няма кой да ги плати. Общината се зае с плащането. Няма да бъдат... хората няма да плащат. Разкрита беше дарителска сметка. Да. Колко са средствата, които към този момент са събрани? Средствата са над
400 000 лева. За какво ще бъдат похарчени? Значи ще бъдат похарчени само за строеж и обзавеждане на къщите. Това, този строеж на къщите ще започне ли преди първия сняг? Ами не мога да кажа. Това зависи от проектантите. Всичко зависи от тях. Всичко в момента зависи от проектантите. Да, да. Дадат и документите на хората, тръгва строеж. Ще има ли хора, с които да започнете строителството? Разбрах, че също е проблем. Значи, за момента има една фирма, която е съгласна да работи. Идва лично при мен, погледна тук къщичките, каза, че мога да се справи, стига да изгледат проектите, да мога да видим тя да направи касето там, да се почне да се работи. Съборено е всичко до основите, да, така ли? Съборено е така, както казаха проектантите на Пазарджик. Добре, а сега поглед към хората, които вече близо месец, както казах, живеят в тези мобилни къщи. Първо, как се справяте? Бе, горе-долу добре за сега, обаче идва зима. А зимата в тези каравани, но пак, както и да е трудно, мъчим по някакъв начин се справяме. Дано да излезнат разрешението, да почне да се строи. Имате ли лично вие някакви притеснения? И притеснение не е, благодарности на господин кмета на общината, че действат усилено, но което зависи от тях го правят хората. Проектите излезнат ли вече, проектите, тогава ще почне да се действа както трябва. Според вас ще успеете ли поне първите етажи от къщите да ги изградите преди първия сняг? Знаем, че Кръстава е високо в планината и съответно първи сняг ще бъде по-рано. Еми, по мое виждане ще се оправим до първи етаж, ако излезнат проектите. На време, ако се оправят проектите, ще има време да се справим поне с първите етажи. Да не говорим за нагоре, но поне с първите етажи. Как се живее сега в тези мобилни къщи? По-добре, отколкото навън. Да не мога стоиш, обаче вътре, що го да имаш покрив над главата. Нали, студено е, като си има преди, че сме в планината, но търпимо е. Търпимо е. Търпимо е, да. Лично вие имате ли някакви притеснения относно строителството на къщите? Ми, чакаме само един карбланш, иначе има шанс да се справим. И то голям. Оптимисти? Да, по принцип съм оптимист и вярвам, че ако има варианти, ще се случи. Добре, да попитам и дамите тук, как се живее в къщите? Притеснявате ли се? Горе-долу сме добре, бе. Добре сме горе-долу, нали, не сме на улицата. Доволни сме. Доволни сте. Че ни обърнах внимание, че ни докарава тия паргончета. Очаквахте ли толкова много хора да се включат и да помогнат? Честно да ви кажа, не. Не очаквах толкова много, но сме много благодарни. Много, много благодарни на всички, които са ни помогнали да са живи и здрави. Всъщност, трябва да кажем, нали, господин кмете, че дарителската кампания и към този момент продължава от какво има нужда. Да, кампанията не е спряла, продължава, сметката работи. Ми хората имат нужда от работа. Трябва да издаде проект да могат да работят. Всичко имаме. И пари имаме, и материали имаме. Целта е да избързат малко проектантите. Това е. Добре, дано наистина да избързат. Ние продължаваме да следим всичко това, което се случва тук в Велинградското село Кръстава. Само след няколко часа, всъщност тук ще пристигне и поредното дарение. То е от Сдружението на малките населени места в Казанлък. Дарителската кампания продължава. Благодаря ти, Ангел. За пореден път се доказва, че когато някой има нужда от помощ, тук става дума все пак за 6 семейства, хората се опитват да помогнат кой с каквото може. В следващите минути обаче, уважаеми зрители, отваряме темата образование в днешното ни предаване. Поглед към анкетата ни. Питаме ви, одобрявате ли противоепидемичните мерки в училищата, с които ще стартира учебната година, с изясненията и разясненията по-скоро, които дойдоха вчера. Нека да видим как върви гласуването. При 51 подадени гласа до момента, малко повече са и в коментарите ще видим интересни такива, 30 не, 20 да. Усмихнатото човече, сами може да прецените къде да си го оставим. Хайде сега да видим и част от коментарите ви. Здравейте, пише Катя Вутова. Мой въпрос е свързан с формата на ДЗИ
Държавен зрелостен изпит през новата учебна година. Учениците в 12-ти клас са първите, които завършат по новата учебна програма и с нов формат на матурите. Но какъв ще е този формат? Никаква информация. Учители, ученици, родители се питаме притеснени. Все пак тези изпити са много важни. Ще попитаме след малко и министър Денков това. Стига с тези мерки. Прочетохме на Светослав Тури Мацов коментар. Грип ще има ли тази година? Вчера, миналата година, поне нямаше грипна епидемия. Сега не знам дали това ще се случи. Предстои да видим, разбира се. Милен Милчев, аз не виждам разлика с мерките в края на миналата година и сегашните мерки. Следователно, по-правилни мерки не могат да се измислят, в кавички сложени по-правилно. Ралия Кутинчева, здравейте, по-скоро моля, не причинявайте на децата отново онлайн обучение. Нека децата на вакцинирани родители да ходят на училище. При онлайн обучението учебният час е 20 минути за втори клас, като 10 от тях минават в проверка на присъстващите. Децата не научават нищо. Поздрави и на вас. Сега, това са част от коментарите ви. Не можем да прочетем всички, но напълно нормално от едната крайност в другата са те. С общ знаменател, може би, повечето, че трябва да се учи присъствено и този път ученици да не страдат от разпространението на COVID-19 в онлайн среда. Всички тези въпроси очакваме и други, разбира се, на нашата фейсбук страница. Сега към професор Николай Денков, министър на образованието. Здравейте! Добро утро! Добро утро! Да започнем, министър Денков, с последната промяна. Учениците до четвърти клас включително няма да носят маски по време на учебен час. Това се отнася, предполагам, и за децата в детските градини, включително в подготвителните групи, нали така? Детските градини, предучилищните групи в училище и децата първи до четвърти клас. Като основното е, че за децата от първи до четвърти клас, когато излезат в общите помещения, в коридорите, трябва да бъдат с маски, защото там се срещат с други деца от други паралелки. Същото важи и за учителите. Предполагам, в час те могат и да не са с маски, ако спазват дистанция. Така са написани насоките. Когато учителя е на разстояние от учениците, може да говори без маска, защото трябва да преподава. Но ако се приближава до учениците с цел намаляване на риска, трябва да си сложи маската. Ако трябва да погледне тетрадката, да види нещо при детето, тогава трябва да е с маска. Мнозина казаха, децата така или иначе се смесват. Дали в училище ще са с маска или на двора, ще си махнат маската и ще играят. Въпросът с общото, така да кажем, пространство стои. Доколко ефикасни са тези мерки? Какво очаквате от тях? Да. Хората, които казват това, очевидно не следят какво казват медицинските специалисти. Има огромна разлика между това дали сте в затворено помещение или на открит въздух. И причината е много проста. Основният начин на заразяване става през така наречените аерозоли, които в отворено пространство много бързо изсъхват, защото атмосферата е различна, разнасят се от вятъра, докато в затворено помещение те се натрупват. Затова имаме препоръка да се проветрява редовно, защото тези аерозоли са това, което заразява децата. Всъщност затова слагаме и маските. И за това има голяма разлика между вътре и вънка. И сега давате възможност на родителите да преценяват дали децата да носят маски, т.е. ако искат, могат и по-малките ученици също да стоят с маска в учебните часове. Но давате ли възможност на родителите да избират дали детето да учи онлайн или присъствено? Да, тази възможност и има. За до 30 дни става сравнително лесно с разрешение на директора. Но ако говорим за по-дълъг период, над 30 дни, има по-специален режим. Трябва разрешение от началника на регионалното управление по образование и то с удостоверение, че този ученик е мотивиран, учи се добре. С други думи, може да го направи, но няма да изпадне от системата, ще използва дистанционното обучение максимално ефективно. Защо давате тази възможност на родителите, след като синдикатите, доколкото си спомням, са против това и казват, че се отваря кутията на Пандора, родителите със собствените си страхове да ограничават социалните контакти на децата? Причината е много проста. Има толкова разнообразни, напълно противоположни искания, че няма как да се удовлетворят всички. И аз много ясно искам да кажа. В края на краищата ние решаваме според това какви са медицинските изисквания за намаление на риска от заразяване. Когато има родители, които са изключително настойчиви за това, че децата трябва да излезат в електронно обучение, това е един от начините да спадне напрежението, така че едно дете
по решение на родителите да излезе, за да останат останалите 25 в клас. Да минем по казусите. Какво се случва при заразен на учител или ученик от един клас? Всички ли минават в онлайн среда и под карантина и техните семейства ли съответно? А ако става дума за доказан случай на COVID, това означава, че всички контактни лица, което означава децата в училище, ако са били заедно в паралелката, учителя, трябва да бъдат карантинирани. Но само паралелката? Само паралелката, освен ако има други установени контактни лица. Има определен режим за установяване на контактни лица. Това се прави по препоръки, които са на здравните власти. Те са описани в насоките, така че тук отговорността, кои са контактните лица, е в регионалните здравни власти. Но очаква се, че това са били децата, с които са били в една и съща паралелка. Кога ще се преминава към ротационно или изцяло онлайн обучение? В два случая. Един е, когато имаме твърде висок процент заразени деца, до 10%, които са с установен COVID. Втория случай е, той е свързан с първия, ако имаме твърде много учители заразени, така че не може да се осъществи присъствено обучение. И вече другия случай е, когато Здравното министерство излезе с изрична разпоредба, че училищата трябва да бъдат или затворени наред с другите заведения, или съответно трябва да бъде намален присъствения прием, тогава може да се мине на ротация. Но директора на училището ли решава това? В зависимост от ситуацията имаме няколко възможности. Когато се стига до 10% заразяване на учениците, тогава решението може да бъде на педагогическия съвет. Директора има задачата да пише до министъра на образованието и науката. В момента подготвяме съответните заповеди, с които това е регламентирано, как да се случи. И тогава директора поема инициативата, но решението е на министъра за излизане на министъра на образованието и науката. Докато ако имаме тъмно-червена област, да кажем, тогава тази заповед може да дойде от Министерството на здравеопазването. Ние вече имаме тъмно-червена област. Нали така? Търговище. Така е, да. Какво се случва в област Търговище тогава? Ще започнем присъствено, като ще следим много внимателно какво се случва в училищата. Първо, дали имаме високи нива на заразяване. Ако нивата на заразяване са ниски, ще продължат присъствено. Ако се окаже, че голяма част от учениците са заразени, ще трябва да премина в електронно обучение. Тогава изчаквате 15 септември, за да прецените. Така ли можем да кажем? Ние ще имаме няколко дни предварителна информация, но така или иначе 15 септември е деня, в който ще се види кой е в клас, кой е здрав, какви са информациите от родителите също за заразени деца. Така че на 15 септември ще видим каква е пълната картина в клас. Критиките са, че правителството само не изпълнява заложените си критерии за тъмно-червена област. Затова ви питам. Търговище от няколко дни е там. Да не кажем седмица вече, може би. Аз първо искам да обърна внимание на един от коментарите, който казахте. Всъщност има огромна промяна в подхода на насоките от миналата година и от тази година. Миналата година точно според области изцяло се затваряха учебните заведения и това е много различно спрямо сега. Това беше едно от основните оплаквания за миналата година, че са затварени училища, в които не е имало много заразени деца, в които паралелките е можело да бъдат разместени. Именно това се опитваме да избегнем сега. С други думи, имаме обща зона, която се задава от Министерството на здравеопазването. Това не е нещо, което ние следим. Министерството на здравеопазването има правата да затвори заведение от даден тип, както става с заповедите, които видяхте. Но ако училищата могат да продължат, тъй като нямаме много заразени ученици, продължаваме да учим на принципа максимално присъствено обучение, но все пак с минимален риск за учениците и учителите, защото тяхното здраве е не по-малко важно от присъственото обучение. Мицер Денков, какво се случва с извънкласните дейности? Имам предвид спортни школи, езикови школи, всякакви такива извън на училището. Да, разбирам. Тези дейности се регламентират с заповедите на министъра на здравеопазването. Заповедта излезе, може да се види какво е присъствието, което е разрешено там или което е затворено. Но там има смесване на различни деца от различни училища, от различни паралелки. Да, ние нямаме контрол върху този тип заведения. Ние работим с училищата, детските градини и центровете за деца с специални образователни потребности. А нещата, които се случат като извънкласни дейности в училището, те ще продължават ли? Занимални, различни?
отново за тях важат правилата, които сме заложили за училищната мрежа. Тоест, зависи от това дали има единично дете, дали имаме 10% заразени, дали учителите са на линия, не са заразени. Така че правилата са общи за това, което става в училище. Ще конкретизирам въпроса си. Ако да. В училището има отбор по футбол от различните класове, от различните паралелки, какво се случва с този отбор? Ще продължават ли тренировки? А ако този отбор тренира навънка, на открито, да, ще продължава, могат да тренират. Няма проблем. Ако сме в зелена зона, няма също проблеми. Те имат контакти, които са си нормалните. Но ако трябва да влезат в салона на училището, тогава или трябва да сложат маски, защото това е изискването, ако ще тренират, което според мен е малко абсурдно, или ще трябва да правят други упражнения, които не са свързани с голямо натоварване. Но моят съвет винаги е, когато става дума за физически упражнения, по-добре излезте навънка, облечете децата добре, разходете се, ако трябва, до парка, за да подишат чист въздух и да си разтоварят умовете, отколкото да ги вкарате в салона, защото там, когато е затворено, когато няма добро проветряване, ако има физически упражнения, вероятността за заразяване е изключително висока. Но извънкласните дейности продължават, въпреки че ще има смесване на деца от различни паралелки. Това, което сме поставили като изискване, е минимално смесване на паралелките. Т.е. нали, ако могат да бъдат направени по отделни паралелки, да се правят по този начин и задължително да не се смесват випуски. Значи смесването на випуски трябва да се избягва по всякакъв начин. Примерно за 15 септември ще включим в заповедта, че започването на годината трябва да бъде направено в различни времеви интервали, така че випуските да имат минимални контакти помежду си. Различни часове за различните класове и випуски по-скоро, да. Така ли? Едните да се съберат в 9 часа, следващите в 9:30, в 10, за да имаме минимални контакти между децата от различните випуски. Това се опитваме да минимизираме. Какво се случва с тестването на учители, изобщо на училищния персонал и с децата? Ще има ли такова? В насоките това, което сме сложили, е, че има принцип на доброволност по отношение на децата, т.е. родителите трябва да са съгласни, като сме направили оговорката, че за да има смисъл това тестване за децата, трябва да са съгласни поне 90% от родителите в даден клас. Защото особеностите на този вариант на разпространение е, че той доста бързо се разпространява. Няма никакъв смисъл ние да тестваме половината деца, при положение, че не знаем какво става с другата половина. Питате ли вече родителите? Правите ли такова проучване? Искате или не, не искате? На 15 септември ще има яснота по въпроса. И тъй като се говори за актуализацията на бюджета, ние също ще отворим тази тема след малко. Има ли заложени средства в актуализацията за бюджета за тези неща, за тези дейности, да бъдат покрити като разходи? Да. По отношение на педагогическите специалисти има в разговори с Министерството на здравеопазването. Знаем, че в районните здравни инспекции има достатъчно тестове за този контингент. По отношение на децата, проверили сме вече, отново в разговори с експертите на Министерството на здравеопазването. Има такива тестове в България, но трябва да видим какъв е интересът към тях. Те са два вида щадящи тестове, но всеки от тях си има особености и трябва с родителите да се проведе разговора, да се види те съгласни ли са с това. Например, така наречените тестове близалки, за които толкова много се говори, използват се в Германия, в Австрия, в други страни. Те са на принципа на пуловете. Тоест, всяко дете вкъщи, нагладно, трябва да смуча близалката 30 секунди, след което всичките се събират на едно място и се прави един тест за целия клас. Отново виждате, че това има смисъл да се прави само когато всички родители са съгласни. Много често се дава за пример практиката в Европа. Та практиката в европейските страни е вече да се говори, или изобщо по-скоро да не се говори, за онлайн обучение и децата повече да не страдат от това, че кризата с COVID-19 продължава. И въпросът тук е, политическа отговорност ли трябва да се поеме, та наистина изобщо да не става дума за онлайн среда? Вижте, когато се говори за примера на Европа, аз бих почнал с примера на Европа във вакцинирането. Значи, мерките, които се залагат в другите страни днес, зависят изключително от това какво е нивото на вакцинация. Знаете, че има страни, които са с 90-80% вакцинирано население, има страни с 30-40-50% вакцинирани ученици над 12 години. Така че, когато говорим за примера на Европа, трябва да почнем от там
какво е нивото на вакцинация. За съжаление, в България то е много по-ниско, отколкото е в другите страни. И оттам ние трябва да пазим с всички възможни други мерки, които са на лице, а това са маските и проветряването в момента, за да пазим тяхното здраве. Министър Денков, ще се обърне ли внимание на психичното здраве на децата, защото някакси дефицитите в образованието могат да бъдат наваксани, но всичко това, което се случи през последната година с социалната изолация, остава? Да се обърне внимание най-вече чрез присъственото обучение. Затова се опитваме, пак казвам, има голяма промяна в начина, по който подхождаме, децата максимално да бъдат в клас. Това е първата мярка, която може да се използва. Имаме психолози, но и те не са достатъчни да покрият цялата система. Нека да отговорим нашата зрителка за държавния зрелостен изпит, защото беше важен въпроса. Какво не е ясно там? Никой не говори за тези изпити, казва тя. Това не е вярно. Първо, графика за изпитите вече е ясен. Той е указан. Подготвили сме така наречените модели, които показват как ще изглежда съдържанието на всеки изпит. Аз съм гледал част от тях, почваме да ги качваме на сайта на Министерство, така че в близките дни ще ги видят и ще се запознаят родителите с тях. Добре, ако има още неясноти, те първо ще говорим и за това. И накрая на нашия разговор, министър Денков, изтича мандата на служебното правителство. Вие бихте ли желали да продължите в ново такова като министър на образованието? Това е добър въпрос. Дали бих желал? В момента е много трудно да се отговори. Много е натоварено. В момента действително целият ни фокус е върху това да почнем правилно учебната година, да не допуснем масово заразяване на деца и учители. Трябва да разберат родителите. Риска е сериозен. Така че целият фокус е върху това. Не ви разбрах да или не. По-скоро да? Не мисля за това. Добре. Благодаря ви много за този разговор. Останете с новините в 8. Здравейте отново, уважаеми зрители. Добро утро на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. За парите на държавата ще говорим в следващите минути на нашето предаване. Защото на пореден прецедент станахме свидетели вчера, след като беше гласуван и на второ четене бюджет да бъде връщан от пленарна зала в Комисия по бюджет и финанси. За политическите, експертните и изобщо икономическите сметки ще говорим в следващите минути на предаването ни. Събираме мнението на представителите на различните партии в парламента. Първо ще разговаряме с председателя на бюджетната комисия, Любомир Каримански. Добро утро. Добро утро. Господин Каримански, последно, успяхте ли да изчистите този, да кажем, правен казус в бюджетна комисия и какво ще гледате и гласувате днес? Да, вчера имахме бюджетна комисия, както всички знаете, и на бюджетна комисия, извънредна бюджетна комисия, ние успяхме да разрешиме казуса така, че да бъде в полза на пенсионерите и в същото време, поне от страна на бюджетната комисия, разбира се, това, което се гласува, и в същото време да могат да имат едни по-сигурни дни след нова година, месеците, които са в 2022 година. Какво ще предложите? Нека да го кажем отново. Това, което ще предложим е от 1 октомври до края на годината да получат пенсионерите по 120 лева, като разбира се през декември месец, от 25 декември, да има абсолютна актуализация на пенсиите, така че минималната пенсия да бъде 370 лева и в същото време да бъдат приложени коефициентите 1,35 с възможност да се осъвременят пенсиите в следващата 2022 година, така че пенсионерите да не останат след нова година без тези 120 лева или поне без допълнителен приход, така както бихме искали да се погрижим за тях и за следващите години. Нека да го обобщим. 120 лева до края на годината и от януари месец актуализация и около 370 лева минимална пенсия. Така ли? Точно така, но трябва да имаме предвид също, че в Министерството на труда и социалната политика има и за първите 3 месеца, януари, февруари и март, през следващата година, допълнителни още 50 лева.
Господин Каримански, това, което се разбирате в бюджетна комисия, обаче не винаги се случва в Народното събрание. И нека да поразсъждаваме сега за трети пореден опит. Ако не се случат така предложенията, какво следва при тяхното неприемане или пък при тяхното приемане? Виждате колко е изменчива същността на пленарната зала и затова никой не може да прогнозира какво ще стане там. Силно се надявам обаче това, което отделните парламентарни групи, техните представители в бюджетната комисия са гласували, да бъде функция на гласуването и в пленарна зала. Това са обаче само моите така добри пожелания да стане, тъй като това може да гарантира на пенсионерите и допълнителен приход, доход, т.е. до края на годината, както и усъвременяване, актуализация на пенсиите след нова година. Но мнозина икономисти и анализатори казаха, сега се видя, че наистина такава актуализация от това Народно събрание не трябваше изобщо да се прави, защото сме предизборна ситуация. Ще ви прекъсна, за да ви кажа, защо тогава по-предното Народно събрание, 44-тото, не разгледа актуализацията, или пък 45-тото не разгледа също актуализацията на бюджета, по-скоро 45-тото трябваше правителството на Бойко Борисов да внесе такава актуализация, но те не направиха нищо, освен да изхарчат повечето пари на държавата в началото на годината, чисто предизборно. Аргументът беше, че няма съставено правителство, а това Народно събрание се отива. Ситуация, впрочем, в каквато се намираме и в момента. Но ние се намираме и в извънредна ситуация. Не бива да забравяме, че както миналата година, така и в началото на тази година имаше достатъчно сериозна епидемия от гледна точка на COVID случаите. И в същото време никой по никакъв начин не реагира в 45-то Народно събрание от страна на правителството на Бойко Борисов, за да предложи актуализация. Дори нещо повече. Те по никакъв начин не допринесоха за това да дойдат да направят един ясен отчет какво са похарчили, как са го похарчили, в кои сектори. И сега започваме от начало да правиме чисто популистски изказвания, колко искаме да раздадем на пенсионерите до края на годината само. Да, но това надаване стана факт и сега то ще продължи ли? А не ви разбрах ли? Надаването, казвам, в пленарна зала. Не, 50, 60, 120. Надаването е много ясно от кои сили става в момент. Имахме една сила като ГЕРБ, която предложи 100 лева, след това ДПС предложиха 120 лева и в същото време ние намерихме разумния вариант, който исках да предложа в зала, но виждате отпора от страна на статуквото е сериозен. Като експерт ви питам, защото ваши колеги казаха, закон за държавния бюджет има, но има и закон за публичните финанси. Той така е направен, че може да има и вътрешно преразпределение на финансови ресурси и да не се налага сега да изпадаме в ситуация като тази, да актуализираме бюджет в, пак казваме, предизборно време. Наистина ли не можеше да се направи нещо друго? Смятам, че вие виждате, първо има емигрантска вълна, която се задава. След това има доста приходи, които са увеличени наистина от началото на годината до сега, но трябва да е ясно как и кой може да изхарчи тези приходи, за да може това да стане от страна на отделните ведомства и не само ведомства, по отделните пера, то би трябвало част от тези, които позволяват това харчене на парите, да бъдат актуализирани. Точно за това актуализацията дори и на пенсиите е необходимо нещо да стане през бюджет. Господин Каримански, още малко сметки тогава. През второто тримесечие имаме 9% растяща икономика, трето тримесечие по предварителни данни ще имаме растеж от над 10%. България отбелязва, може би, най-високи си растеж от 2009 година, отбелязват икономисти. Първо, така ли е наистина? Правилни ли са тези разчети? Не знам дали точно от 2009, но да, има ръст на икономиката, но все пак трябва да отбележим, че в сравнение с миналата година ние бяхме в достатъчно застой, неясна ситуация. Доста от секторите бяха затворени, така че през тая година, знаеки как да уведем пандемията, как да се работи в отделните сектори. Да, очаква се такъв икономически ръст, но тук искам да ви кажа нещо много по-важно, което не знам защо нито един журналист, нито една публична институция не повдига този въпрос, тъй като нарастването на жилищните кредити и особено вече несъществуването на мораториума по кредитите създава една опасност за това не само в България, световен и в европейски мащаб, около ипотечното кредитиране.
може би балона с ипотечното кредитиране ще бъде достатъчно надут вече, за да вземем предпазни мерки, да имаме достатъчно аларми за това как и по какъв начин това би повлияло на цялата икономика и дали няма да доведе до нова криза. Да не забравяме и индекса на инфлация, изобщо инфлацията, която се задава, а ураганът от инфлацията ще бъде много сериозен. Нито една публична институция в момента, нито пък в техните прогнози, те дори не съществуват такива, нито Министерството на финансите до този момент чухме, нито Българска народна банка, за това каква инфлация се предвижда, каква е прогнозираната инфлация за следващия период и как биха отговорили на всички необслужвани кредити, както в ипотечното кредитиране, така и в останалите сектори, в бизнеса като корпоративни кредити и кредитите на физическите лица. Добре, доразвийте тази ваша теза, защото наистина забелязваме голям ръст и на цените на жилищата и много хора теглят кредити, за да си купят в момента, независимо от този ръст на жилищата, на цените им. Какъв е проблема и какво вие ще направите или предложите? Това, което трябва да се направи е час по-скоро да имаме една ясна картина, за да може да се взимат мерки, трябва да имаме ясна картина за това какво е състоянието на така наречените влошени експозиции по кредити, както с ипотечните кредити, така и с кредитите на корпоративния сектор, също така и кредитите на физическите лица. Когато имаме тази ясна картина, могат да се вземат различни мерки, защото има инструментариум, който е и в Централната банка, а имаме възможност и през различните фондове. Има ли някакъв риск за банковия сектор в страната? Не бих казал, че има риск за банковия сектор, особено когато ние сме наясно с това какво става вътре в него от гледна точка именно на тези кредити, за които говорих преди малко. Нов държавен дълг възможен ли е, ако се продължава с тенденцията да се увеличават определени минимални пенсии, заплати и прочие. Всъщност това ли е дългосрочният риск, пред който сме изправили? Или промяна на данъчната политика и покачване на данъците, или нов дълг? Ами ако се продължи с популистските изявления и с, вие го нарекахте, надаване от страна на определени политически сили и парламентарни групи, да, възможно е да се стигне в един момент при натрупване на достатъчно много задължения, възможно е да стигне, един вариант е до вдигане на данъците, другия вариант е при едно следващо правителство в новия бюджет да има нужда от допълнителен дълг. Тогава как отговаряте на твърдението, че с така приятата актуализация залагате бомба и капани на следващото правителство, което и да е то? Ами не го приемам това нещо, тъй като в публичния сектор приходите достатъчно могат да бъдат оптимизирани. Вижте какво става в държавното управление на компаниите, които са с държавно участие. Ние не сме подобрили менеджмента, не сме оптимизирали процесите там, не сме довели до това да има икономия от мащаба. В същото време не сме повишили достатъчно все още събираемостта от данъците. В акцизите имаме какво да наваксваме, така че приходната част би могла да навакса. И на финала, моля ви за кратък отговор, какво се случва с плана за възстановяване, едни пари от Европа, които можеха да дойдат, а пък май се бавят? Вижте, аз апелирам час по-скоро служебното правителство да внесе плана за възстановяване и устойчивост. Това ще внесе едно спокойствие и за финансовия министър, и за всички народни представители и политически сили, така че да бъдат сигурни, че приходната част по актуализацията на държавния бюджет по някакъв начин може да бъде защитена от към този приход, който е планиран там по плана за възстановяване и устойчивост. Именно плана за възстановяване и устойчивост е едно от основните приходи пера в бюджет. Благодаря ви много за този разговор. Любомир Каримански, председател на Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание. Продължаваме обаче темата и в разговор в студиото с Румен Гечев, заместник-председател на Комисията. Здравейте! Здравейте! Добро утро! След всичко, което чухте от господин Каримански, каква реплика имате? Ще подкрепите ли това тяхно предложение, направено? Нека първо да кажем, че стигнахме до тук, тъй като партията, която представлява господин Каримански, не успя и не искаше да състави правителство. Това е очевидно за целия български народ и поради тази причина сме в ситуация, при която нямаме управляващо мнозинство, а навсякъде по света бюджета или актуализация на бюджета се внася от формирано управляващо мнозинство. И тъй като няма такова мнозинство, има такива противоречия. Но нека да кажа, че числата и изводите са съвършено различни, тъй като предлагам да приложим европейските практики.
Първо, в крайна сметка, разликата между двата варианта. Единия, да кажем, 120 лева на всички пенсионери за трите месеца, октомври, ноември, декември. Това е европейска практика. Всички страни, членки на Европейския съюз и извън него, даже от Азия, най-бедните страни, подпомагат своите граждани, пенсионери, семейства, фирми, безработни. Всички по-равно ли? Всички, където има COVID-криза. Не по-равно. За някои семейства зависи от подхода на съответните страни, зависи от дохода, който са имали и който компенсират, но всички получават компенсации в това, че сега всички страните ще получат еднаква сума, нали така? Да. Това ви и питам. Това е подхода в повечето европейски страни. Така че тези 120 лева, които се предлагат за трите месеца на нашите пенсионери, те са заради COVID-кризата и са временна мярка, както е навсякъде по света. Втория въпрос е, че българската пенсионна система има сериозни проблеми. Първо, равнището на българските пенсии изостава значително като дял в нашия брутен вътрешен продукт спрямо същия дял в другите страни. Тоест, пенсионерите в България са ощетени през последните 15-20 години. Това първо. Второ, ние имаме диспропорция в пенсиите. Например, учители, които са се пенсионирали преди 15-20 години, с еднакъв трудов стаж с учителите, които са се пенсионирали миналата година, получават два пъти, три пъти по-ниски пенсии за един и същи трудов стаж. В една и съща професия. Това са скандални неща. И затова Българската социалистическа партия в предизборната ни програма ние предложихме модел, който се използва в европейските страни. А то е да индексираме пенсиите не с наддаване преди или след избори, а да ги индексираме спрямо осигурителния доход, който всеки един от нас е внасил в пенсионната система. Но, господин Кечев, какво се случи сега с актуализацията? То обаче не беше прието. Той беше отхвърлен варианта на БСП. Затова в тази ситуация ние предлагаме и подкрепяме 120 лева помощ за пенсионерите спрямо брутния вътрешен продукт на България. Това е много по-малко, отколкото получават пенсионерите в другите страни членки на Европейския съюз. И второ, ние не можем непрекъснато да отлагаме пенсионната реформа заради избори едни, заради втори избори, заради COVID-19. Тъй като пенсионната система на България се намира в скандална ситуация. Момент, само да го уточним. И затова предлагаме да към тези 120 лева, които са временна мярка за 3 месеца, незабавно да се пристъпи към въвеждане на коефициента за трудов стаж. А от следващата година при ново правителство и нов парламент ще предложиме още веднъж нашия вариант за индексация. Така че ние предлагаме европейски подход, нищо повече. Но сега предложението до 25 декември 120 лева и от януари спиране на тези 120 лева, но пък минимална пенсия 370 и актуализация, това ще го приемете ли? Нека да поясним нещо. От януари ние не знаем дали ще бъдат спрени 120 лева. Поради това, че ние не знаем как ще се разви COVID-кризата. Нито в Австрия знаят, нито в Полша, нито в България. Тоест, не дай си Боже, ако ситуацията се влуши с COVID-кризата и тя се влуши януари и февруари, ние какво ще оставяме българските граждани без помощ? Но това не трябва ли с следващия бюджет да се реши, с бюджет 2022? Аз просто казвам, че не може да се каже от сега, че тази помощ ще бъде само за до края на декември. Аз политизирам предложението сега, което днес трябва да разглеждате. Дали ще го подкрепите или не по този начин? Ще подкрепиме комплексното предложение и ще ви кажа защо. За какво става дума? В крайна сметка, вчера в разговорите на бюджетна комисия и с министърът на финансите, който постъпи акуратно и каза точните числа според него. Значи става дума за следното. Във варианта, който поддържа Има такъв народ и със служебното правителство в момента, става дума за един първоначален дефицит от 450 милиона лева, но тъй като министърът на финансите съвсем акуратно, той каза, че не е проблем да увеличи приходите в бюджета с 300 милиона, т.е. става дума за, според него, 150 милиона лева, които не достигат. Уважаеми зрители, България тази година ще има поне 125 милиарда лева брутен вътрешен продукт. Спора в парламента в момента е за тези 150 милиона лева, които са 0,37 бюджетен дефицит повече. С тези 0,37 от процента, прибавени към заложения от това правителство бюджетен дефицит, ние сме в рамките на бюджетните ограничения на закона за бюджета и закона за публичните финанси. Това искам да кажа на хората. За 150 милиона. А ние твърдим, че не 300 милиона, а най-малко 500 милиона се очакват повече в бюджета. Защо?
Ама служебното правителство, колегите твърдат, че до края на юли са събрали 800 милиона повече от данък добавена стойност. И няма да съберат нищо от август до декември. Извинете. Служебното правителство, колегите казват, че няма да съберат нито една стотинка повече от акцизи. Ама, уважаеми зрители, това лято ние пътуваме с колите си. Миналото лято имаше COVID-19. На всяко литърче бензин или дизел в хазната влиза така наречения акциз. И защо излизат криви сметките тогава, господин Гечев? На кого не му излизат сметките? Причините са политически. Аз ви казвам, нашите сметки са точни. Ние излизаме с числа. И сега се говори за предизборна ситуация. Значи, първо ГЕРБ предложиха по 50 лева преди изборите и спряха 50 лева в бюджета, ги нямаше от края на март. Спомнете ли си? Тоест, партия ГЕРБ предложи по 50 лева на пенсионерите, все нещо предложи, няма лошо. Но до края на март, т.е. те казаха, изборите са на 4 април, миналите избори, оправяйте се след нас и потоп. А сега какво им казвате до края на годината? Ами сега, до края на годината, ние им казваме, че ще дадем на всеки пенсионер по 120 лева, който има трудов стаж, който е работил все пак в България. 3 години, 5 години, 30 години. Извинете, едно и също питам, но наистина от онзи ден насам пенсионерите наистина не знаят на какво да се зарадват и какво последно е предложението и решението. До края на годината 120 лева плюс актуализацията ли искате или 120 лева само до края на годината, пък да оставим актуализацията за нова година? Значи за ние нищо не искаме. Ние подкрепяме от Българската социалистическа партия това, което вчера, онзи ден вече, гласува българския парламент. Не отстъпвате от това? Няма да отстъпим, защото българския парламент, определени сини, разиграват българските граждани и разиграват нашите родители и баби и дядовци. Няма такова чудо по света. Решено е, гласувано е. От вчера се разиграват политически сценки и многострадална Геновева, за да се отмени това решение. Това, което БСП подкрепя, е да потвърдиме решението и да не гласуваме наново решението от този ден на българския парламент, тъй като ние нямаме право да прегласуваме тия решения. Прегласуването може да стане само това, което настояват нашите опоненти за сроковете на въвеждането на тези стимули. Тоест, БСП стои зад позицията от този ден на българския парламент, когато гласувахме, по 120 лева на всеки пенсионер за трите месеца, 370 лева минимална пенсия и промяна на индекса за изчисляване на пенсиите от 1,2 на 1,35. Добре, това е важно уточнение. Да, всичко това, пак ще кажа, води, може би, според нас, даже не и така, но до никаквите 150 милиона лева на фона на 125 милиарда. Ще ви направя едно сравнение. Ама чакайте сега. Управлението на ГЕРБ, те казаха, тяхното управление 700 милиона ги няма от хазарт. Нали? Сега тези пари, те си ги харчат по островите на Карибите или в Тихия океан. Няма ги. 8 милиарда дадоха предварително от ГЕРБ през пътни автомагистрали. 8 милиарда, от които 6 милиарда срещу нищо. Няма ги. Също по острови, страни и паланки. Сега ще ги попитаме и какво смятат от ГЕРБ. Очаквам Александър Иванов да се включи. Така че е срамота заради 0,37 от дефицита. Ние да търгуваме с тези 3 месеца и със здравето на хората. По същество това означава, че решенията на бюджетна комисия вчера и предложението на Има такъв народ днес няма да бъде подкрепено от БСП. И още нещо да ви кажа важно, което да, нашите не, зрители да трябва да знаят. Да. България е страна, мащеха държавата. България е страната, която спрямо собствената си черга, брутния вътрешен продукт, между 2, 4, 5 пъти по-малко българската държава помага на своите фирми и на своите граждани. Вижте, в момента... Много интересно обаче, като казвате всичко това, аргументирано от страна на БСП, как така ви съзряха в годежи, в съглашение с точно ГЕРБ, които критикувате? И ДПС, съответно. Значи, няма годежи и сватби, когато става дума за интереса на българските граждани. От БСП не се интересуваме кой как е гласувал. Ние правиме разчети и виждаме на основата на българската черга и нашия брутен вътрешен продукт. И второ, какво правят нашите партньори в Европейския съюз? Българската държава с факти е държава мащеха в Европейския съюз, поради което и за това ние сме и на последно место в Европейския съюз. Въпросът е в това разделение в пленарна зала, което се получи, което посочихте. Партиите на статуквото срещу партиите на протест. Значи това са измислици. Първо, трите партии на протеста, едната никога не е ходила на протести. Дайте да не заблуждаваме хората. Второ, така наречените партии на протеста са се хванали за гушата и се търкалят по жълтите павета. Вярно ли е? Те отказаха да съставят правителство, да кажат, че БСП поканихме всички партии. Не бяха подкрепени, по-коректно. Много е важно.
поканихме всички партии преди да влеземе в пленарна зала да говорим за бюджет. Така ли беше? Беше обявено официално. Питаме ние от БСП. Защо от протестните партии не дойдоха на срещите, за да уточниме тези неща, преди да се влезне в зала? Значи отказват да правят правителство. Търкалеца на жълтите павета хванати за гушата протестните партии. Влизат и ни предлагат неща, които са за сметка на българите, които са против европейските практики и накрая кой е виновен? Те са виновни. Добре, благодаря ви, господин Гечев. Те не направиха правителство, те не дойдоха на разговори. Ние се опитваме да решим проблемите на хората. Очевидно, дебатите днес ще бъдат разгорещани в пленарна зала и ще чуем аргументите. Там ще видите браковете по сметка. Тъй като ще видите кой как ще гласува и няма да се изненадате, че тези, които твърдят, че искат да се управляваш... Но БСП ще остава на позицията на вече гласуваното. Значи БСП е с ясни позиции. Добре. БСП е последователна партия и ние пред хората сме излезнали и сме казали зад какво заставаме. Разбрах и го отстояваме. Ви. Благодаря ви много за този разговор. Ние обаче го продължаваме, както вече ви казах, с Александър Иванов, член на Комисията по бюджет и финанси от ГЕРБ. Здравейте, господин Иванов. Добро утро на зрителите на Българската национална телевизия. И така, към критиките за това, че се купувате избиратели, включително и с последните предложения и гласуване такива, свързани с пенсиите, как отговарят? ГЕРБ е винаги била отговорна към българската държава, българските финанси, както виждате и в пленарно заседание и бюджетна комисия, ние застанахме зад нашето предложение. Но да почнем от начало, че ГЕРБ беше политическата сила, която беше против внасянето на такава актуализация, защото един парламент, което няма изразени мнозинства, може да доведе до има такъв хаос, както в момент. Служебното правителство на Румен Радев заставаме зад позицията, че не можеше да тръгне да прави най-малкото промяна в пенсионно-осигурителната система в България. И виждаме хаоса, който довежда до това. Господин Иванов, какво ще предложите, какво ще подкрепите в зала днес? Предложението на Има такъв народ от бюджетна комисия, което разбрахме, или не? ГЕРБ ще подкрепи своите предложения към бюджета, които бяха в унисон и с това, което бяхме заявили първоначално, а именно, че смятаме, че българските пенсионери могат да бъдат продължени да бъдат подпомагани през тези 3 месеца, които остават от зимата, октомври, ноември и декември. Виждате, че при служебния кабинет цените на парното, на тока, на хляба, на бензина растат нагоре и по време на кризата, която служебното правителство проспа през лятото, така наречените златни месеци за имунизация и за населението да бъде имунизирано и да не се стига до ограничителни мерки през зимата, за да не бъде България на последно място, за да не даряваме ваксини, да не подаряваме ваксини, платени с парите на българските граждани. Сега виждаме и бизнеса, за съжаление, не е доволен господин от Иванов, наложените мерки. Извинете, само да ви върна към въпроса, защото това е важно. Вие оставате на гласуваното вече предложение 120 лева плюс 370 лева актуализация на пенсиите ли? Ма това прие залата. Ние казвам, повтарям, потретвам. ГЕРБ е отговорна към българските граждани и подкрепя своето предложение. Извинете, има такова недоразумение в парламента в момента. Ами, ние присъствахме, но както заявихме, не участвахме в гласуването. Има си мнозинство, което ще видите и днес в парламента. Аз не мога обаче да си отговоря, българските граждани не могат да си отговорят сигурно, защо това мнозинство, което прие вчера промените, които застрашават за нас финансовата стабилност на българската държава, продължава да не формира кабинет. Сега, какво ви събра тогава, така да попитам, с БСП и ДПС? И как така години наред, тук се чуе въпроса и от страна на Румен Гечев, години наред ГЕРБ обясняваха как няма пари за пенсионерите, а изведнъж, когато не управлявате, пари се намериха? Значи, абсолютно недопустимо е това, което казвате и само ще припомня фактите. А кой какво говори в предизборна кампания си е негов проблем. Фактите са, че ГЕРБ е увеличавал пенсиите на българските пенсионери, когато имало такава възможност на икономиката. Икономиката, когато за последните 10 години от 60 милиарда е пораснала на 130 милиарда, е нормално да видите увеличението на пенсионерите без да застраша пенсионно-осигурителната система.
Както видяхте, от началото на мандата на последното правителство на Борисов, пенсиите бяха увеличени двойно от 150 на 3 лева минималната пенсия за осигурителен стаж и възраст. Така че който каквото и да говори, не му вярвайте, да, ми се спомнете нека фактите. Да говорим с факти, господин Иванов. Беше увеличение на минималната пенсия на 300 лева, но едва в края на мандата на ГЕРБ, нали така? Значи непоследователно, пак да подчертаем, и вие като сериозен журналист трябва да спомните хронологията, че от 150 помня, последователно беше увеличена до 300 лева. Така че който това ви го говори, за съжаление, явно изпада в див популизъм. Помня, 300 лева почти в края на мандата. Да, но беше 150 в началото. Помните, че края на 90-те години, точно когато БСП управлявах, така че БСП, добре, именно тогава, те не могат да говорят по темата за българските тогава, пенсионери, число, което вие защото казвате. Началото на 2000-та година беше 3 долара пенсията, особено когато за господин цял Гечев, мандат го от 150 на 300 лева, т.е. около 150 лева сте увеличили. Последователно за 4 години. Така, изведнъж обаче сега излизате ни други сметки и казвате, че има едни 120 лева тук за няколко месеца, които могат да бъдат изкарани. Ние казваме, че са 100 лева антикризисна мярка. Както видяхте, и правителството на ГЕРБ подпомагаше българските пенсионери с сума под 50 лева, която беше заложена и е заложена в бюджета. Ако има приходи по-големи от очакваните, и то ще ви кажа защо. Защото просто по време на правителството на Борисов бяха предприети мерки за обезпечаване на неработещите бизнеси и запазване на българските работници и техните работни места с програмите, които работеха 60 на 40, 80 на 20, и това подпомогна българския бизнес да продължи да работи, а българските работещи да внасят своите осигурителни вноски. Господин Ако това не се беше случило, сега мисля, че хаосът щеше да бъде абсолютен. Съжалявам обаче, че служебният кабинет не можа да през лятото не можа да убеди българските граждани и да обезпечи българския бизнес и да не стигаме до това, което виждаме в българския парламент в момента и пред парламента, защото пред парламента за пореден ден ще има протестиращи. Финансовият министър, господин Иванов, каза, че с всички тези предложения се взривява бюджет. Ами финансовият министър пак трябваше да си направи сметката и да послуша единствената партия явно, която има здрав разум и да не го внася в момент, в който той няма реална подкрепа, която да подкрепи едно правителство, защото ние подчертахме многократно, че такава реформа, подчертавам, не временни мерки, както ГЕРБ предлага, реформа не трябва да се прави от служебен кабинет. Защо вие не предложихте актуализация на бюджета в края на мандата? Аз не мога в края на мандата март месец. Преди, да, преди редовните избори. Такава актуализация беше направена, вие бъркате. Кога беше направена тази актуализация? Ми проследете и ще видите, че актуализацията март месец, началото на годината, не може да се направи при положение, че и сегашните предложения на служебния кабинет няма разчети на 6 месеца, няма очаквани приходи до края на годината. Всичко работи в предизборната кампания на президента Румен Радев. Нормално е служебното правителство, което той е назначил, да се опитва да му кажем, да осигури неговото преизбиране на следващите избори президентски, защото те са единствените редовни тази година. Всички избори, които се случват и тези милиони, които харчи българската държава, е поради факта, че не може да се излъчи стабилно управление, както казвате и се дебатира и във вашето студио днес, от едни политически сили, които дойдоха и за съжаление създадоха невъобразим хаос. Ние сме в предизборна ситуация вече цяла година, господин Иванов, а пък то животът трябваше тече. В март месец имаше редовни избори, които се очакваше да бъдат нормалното е да бъдат проведени избори, които видяхме организирани и проведени съвсем нормално. Обаче след това политическите сили, особено новите, които попаднаха в парламента, явно нямат политическата култура и създадоха хаос. По-лесно ли се убеждава и се обещава по-скоро, когато не си в управлението и се така можеш да играеш с едни цифри и да казваш... Не, ние не играме с никакви цифри. В момента служебният кабинет и някои нови партии, може би част от старите в съглашение, си играят с българската финансова стабилност. И ние това отчетливо, ясно и аргументирано го обяснявам още преди да се внесе бюджет. Да разбирам, че и днес в пленарна зала, заедно с БСП и ДПС, ще си държите на гласуваното вече предложение. Значи вие пак се опитвате да изкарате фактите. Ние гласуваме за нашето предложение. Кой решава да го подкрепи в зала е негово политическо решение. И други политически сили го подкрепиха, извън тези, които вие споменахте. На мен ме притеснява това, което ви казахме от самото начало и мисля, че стана ясно на всички български граждани, че този хаос не бива да продължава. За съжаление, никой не се слуша в здравия разум. И ако
ако всички тези предложения онзи ден, които бяха приети в зала, останат, има така опасност за следващото правителство, което благодаря и да е ви. То. Благодаря ви, господин Иванов. Всъщност това, което се опитаме да се ориентираме в настроенията при започне заседанието и какво всъщност ще се гледа днес, защото наистина объркването в последните часове и дни беше немалко. Благодаря ви много Създадено за този разговор. Създадено е не от нас. Така, продължавам обаче в студиото вече с Мартин Димитров, депутат от Демократична България. Здравейте, господин Здравейте. Димитров. Реагирахте на няколко пъти, слушайки включването на господин Иванов от Народното събрание. Кой забърка тази каша? Сега и кой ще я изчисти? Ама вие... Не знам дали разбрахте за каква невероятна демагогия става. Значи той от една страна казва този човек и ГЕРБ следното нещо. Че няма нужда от актуализация на бюджета, т.е. пенсионерите няма нужда да получат нищо. Няма нужда от мярката 60 на 40 и другите мерки за подкрепа на бизнеса. Няма нужда от мерки за здравната пандемия. Т.е. да няма актуализация на бюджета. Това казва от една страна. После от друга страна почва да обяснява как трябва да има подкрепа на пенсионерите, как трябва да има подкрепа на бизнеса, как трябва да има мерки за пандемията. Ма това е страшна демагогия, аз не знам ли си давате сметка. Това е невероятно просто. Той казва, оттеглете актуализацията, а после казва, сега пък трябва да има мерки за пенсионерите. С предложението, което те ще направят и са направили в зала. Това казаха те. Не си давате сметка, че или едното е вярно, или другото. Или трябва да има актуализация, или не трябва да има. Добре. Той казва, вие какво смятате? Трябва или не трябва и как да бъде тази? Разбира се, че трябва да има актуализация. Позицията на Демократична България е, че трябва да бъдем отговорни. Тия игри, които наблюдаваме, са нелепи. Те си игра с държавата, тия хора. Трябва да има мерки и за пенсионерите, и за бизнеса, и за COVID-кризата и така нататък. Сега, по отношение на пенсионерите. Ние предлагаме да има преизчисляване на пенсиите. Тоест, не да се дават подаяния. 1, 2, 3 месеца. Когато реши да ги държат тия хора в зависимост. Даваш им сега, утре им спираш, пак им даваш, пак им спираш. Той подход, който беше въведен от ГЕРБ, това е ляв популизъм. Това са подаяния. Ние искаме стабилност, дългосрочност, хората да получат преизчислени пенсии. То не е на калпак. Аз поред това кой колко е работил, колко години е внасил в пенсионната система. Тъй като видяха, че това се случва, а ГЕРБ 12 години не го бяха направили, за да го саботират, за да не стане, предложиха да има някаква месечна добавка за пенсионерите. Предложиха го единствено, за да не стане другото. Разбирате ли? За това става. Не, напротив, нали, приехте и двете неща. Хем да има тази добавка от 120 лева, хем да се актуализират пенсиите. Вижте, какво е приел парламента едно. Аз ви казвам защо са го внесли другото. Те са го внесли, за да не стане преизчисляването на пенсиите. А после се объркаха И за да вкарат парламента в трудно положение, накрая да кажат, т.е. те вкарат парламента в трудно положение и после казват, а вижте сега какво направихте. Т.е. те създават хаоса от ГЕРБ, заедно със своите партньори. Първо и после казват, а вижте сега какво стана. И сега какво стана? Това решението в тази ситуация, която можеше да не се стига, ако имаше по-отговорно поведение в парламента, е преизчисляването да стане наистина от 25 декември, защото това е смисленото нещо. Стабилно увеличаване на пенсиите на всички пенсионери от тук нататък, а не подаяния. Не да ги държиш в зависимост и да им даваш и да им взимаш, когато решиш. Господин Димитров, пак ви питам тогава, какво днес вие ще подкрепите като предложение? Това, което направиха от Има такъв народ, разбирам се, обсъждал и на бюджетна комисия вчера. 120 лева до края на годината и от нова година 370 минимална пенсия. За да бъдем точни, това е предложението на служебния финансов министър. Той казва така. Както е гласувал парламента, финансово това е невъзможно да се финансира. Затова мерките трябва да се разминат. Преизчисляването на пенсиите, което ние смятаме, че е правилно, което гарантира по-високи доходи от тук нататък за дългосрочно, трябва да стане от 25 декември, защото просто няма пари при това да се случи, предвид другите гласувания на тия, дето искаха да няма актуализация на бюджета. И вие сте съгласен с него и ще го подкрепите като предложение? Няма друг вариант. То няма друг вариант. Има този, който вече е гласуван. Разбирам, че няма да се отстъпи от него. Този, който е гласуван, само че, за да бъдем честни, нека да си кажем нещата такива, каквито са. Понеже искаме да има хем преизчисляване на парите за пенсионерите. Хем мярката 60 на 40, която е за българския бизнес, за тия, които протестират. Въобще за всички, които са в трудно положение. Хем искаме да има пари за пандемията. Хем искаме да има и малък резерв, ако се наложи емигрантска вълна. Тоест, всички тия неща трябва да се случат. А тези, които си играят в момента с бюджета, те на практика саботират това да се случи едновременно. Аз си водих тук някакви записки, поне се опитах, защото наистина
отдавна и ми се беше случвало, нали, бюджета малко се чете като дявола Евангелието, всеки както си му харесва едни числа разхвърля. Сега господин Гечев каза 125 милиарда, пък ние сме изчислили, че става въпрос за ни 150 милиона. Само господин Гечев, какво да ви кажа? Значи, вижте сега, БСП са в една особено нелепа ситуация. Те 10 години искат преизчисляване на пенсиите, идва преизчисляването на пенсиите в парламента и те могат да го подкрепят, обаче те хората решават вместо това да подкрепят добавката, която е за 3 месеца на ГЕРБ. И поставят, забележете, и поставят под въпрос, под проблем преизчисляването на пенсиите. Не, напротив, така, те казват, че това е искат. Аз знам какво казват. Аз ви казвам какво реално се случва. Те могат да си говорят какво искат. Добре, че тогава въпросът господин Димитров е... Не искат да си признаят, че всъщност са поставили преизчисляването на пенсиите под въпрос и почват да обясняват. Да, ние гласувахме всякакви мерки едновременно. Да, те си противоречат дори. Между другото, ГЕРБ бяха по-искрени от БСП и казаха така. Предлагаме добавка и сме против преизчисляването на пенсиите. Това е позицията на ГЕРБ. Тоест, в някакъв смисъл това е по-честно. Тоест, те директно си саботират преизчисляването на пенсии, докато БСП твърдят, че го искат, ама правят друго в парламента, разбирате ли? Въпросът е следния. Има ли достатъчно средства в казната в момента за варианта, който вече гласувахте в пленарна зала? И едното и другото. Няма, разбира се, защото сега представете си го така. За да разберете какъв е верният отговор, трябва да знаете кой колко струва. Така. Тези 120 лева добавка за 3 месеца, разбрахте ли колко струват? Колко струва? Значи, така не стана ясно. Тук гостуваха някакви хора, приказваха едни дистанци. Не, ние чухме едни 150, пък 800, Така. Значи тези мерки струват 750 милиона. Така, 800. Малко по-малко. Добре. Малко по-малко. Така, преизчисляването на пенсиите до края на годината струва около 500 милиона. Така си го представете. Двете мерки, ако тръгнем заедно да ги реализираме от 1 октомври, биха стрували, значи, колко? 1 300 000 000 лева. Така че това означава, че те трябва да се разминат във времето, защото... Така, казвам, извинете, само докато сме тук на сметките. Отчетени бяха от служебния кабинет 1,6 милиарда лева допълнителни приходи. И хората питат сега, като пенсионерите дълги години са били най-ощетени, защо тези приходи да не отидат за едни пенсии от 490 лева? Точно това правим. Отиват на годишна база, преизчисляването на пенсиите ще носи струва 1,650 милиона лева. Отиват, точно там отиват. Тоест за пенсионерите се прави първата стъпка и най-важна е за тях. Само, че не както правят ГЕРБ. Сега ще ви дадем 50 лева, ще ги спреме като решим преизчисление, което е дългосрочно. Обаче, казваме същото, Демократична България, следващото нещо. Не можем да оставим и бизнеса в нужда. Не може да няма мярката 60 на 40. Не може да няма мерки за целия този бизнес, за целия малък бизнес, който е в тежко състояние. Депутатите, изправяте ли пак хората срещу хората, приказват... господин Димитров? Казвате сега, трябва ли да се вземат от едните, за да се дадат на другите? И така обществото някак си... Трябва да се даде балансирано. Да помогнеш балансирано. Хем на икономиката, хем на бизнеса, който е в тежко състояние, също така и на пенсионерите, хем да вземеш мерки за здравната пандемия. То това е идеята на един бюджет. Да има баланс и да има разум. Да не се окаже, че толкова много си залитнал в една посока, че за други важни сектори не са осигурени средства. Е, това е позицията на Демократична България. Дългото е елементарен популизъм, демагогия. Да, но тук въпросът е вече и за отговорността, защото се предлага от един служебен кабинет да се изтичаш мандат и от едно народно събрание тази актуализация ще бъде гласувана, което също ще бъде разпуснато. Сега да ви кажа за отговорността много, много интересно нещо. Тие дето казват, че няма нужда от актуализация, какво ви казват? Че повече за пенсионерите нищо не трябва да се дава. Това също казва ГЕРБ. Те може да го обличат дълги думи, но това е реалността. Тоест, ако няма актуализация, няма пари за пенсионерите. Ако няма актуализация, няма 60 на 40 за българския бизнес. Няма ги другите мерки. А кажете са, кое е по-честното? Аз ако знам, ще съм сигурно на вашето място. Знаят хората. Господин Димитров, не ще го решите ли този казус или като ви слушам и в нашото студио сега, просто отново ще станем свидетели на размяна на реплики, най-малкото, което мога да кажа. В парламента няма лошо да има размяна на реплики и всеки да защитава позиция. Да, има много прецеденти станаха вече. Не, много отидоха в демагогията определени. Самозабравиха се вече толкова дълго време демагогство, че вече не знаят каква е реалността. Благодаря ви. И за други кризи обаче става дума в днешно време. Сега ще говорим за бежанската такава и за националната сигурност. Така че останете с нас, уважаеми зрители. Благодаря на вас за този разговор.
Служебният премиер Стефан Янев свиква заседание на съвета по сигурността днес за опасностите пред националната сигурност. Ще говорим в следващите минути и на фона на очакваната мигрантска вълна и за готовността на службите да ни защитят. Тук вече е Димо Гиуров, бивш директор на Националната разузнавателна служба. Здравейте! Добро утро! Сега се говорихме за актуализация на бюджет, едни цифри, числа, изчисления, сметки и прочее. Когато говорим обаче за националната сигурност и веднага и за бежанската криза, веднага се повдига въпроса за прословутата ограда. Тя ли трябва да ни спасява сега, ограда по границата? Не, тя не може да ни спаси, но тя е много важна. Най-малкото от гледна точка на психологическия ефект, който би оказала върху потенциалните мигранти. Защото според мен е много важно България да демонстрира решимост да не допусне пришълци, нека така да ги наречем, на своя територия. И аз си мисля, че този път цяла Европа, държавите от Европейския съюз, като че ли имат тази нагласа, за разлика от ситуацията при предишната мигрантска криза, защото си излякаха поуките. Ние не само предния път бяхме абсолютно неподготвени. Голямата част от държавите реагираха грешно, с което вместо да предотвратят наплива на мигранти, те го насърчиха. Спомнете си, че Меркел ги покани едва ли не вкъщи. Спомнете си, че похарчихме огромни пари в Средиземно море за военни формирования, които не само, че не спряха наплива на нелегални лодки, ами всъщност изиграха ролята на средства за улесняване на нелегалния трафик, като прибираха лодките от средата на Средиземно море към континента. И сега по-подготвени ли са всички страни, България в частност? Струва ми се, че поне психологически сме по-подготвени и като че ли решимостта да не се допуснат въобще на територията на Европа тия мигранти е по-голяма. Не случайно Европейския съюз миналата седмица чрез заседанието на министрите си взе решение да се осигурят ини средства за страните около Афганистан, да могат да бъдат подпомогнати те за задържане на мигрантите на тяхна територия. Не случайно в момента върви обсъждане между Европейския съюз и щатите за бъдещите реакции по отношение на афганистанските власти, защото част от споразумението от Доха е да не се допуснат мигранти извън територията на Афганистан. А пък това е във връзка с отношението на новата власт към населението на Афганистан. С други думи, да няма ексеси, които да провокират напускане на територията. А Турция отново ли е част от решението? До някъде. С бежанската криза? До някъде, само че не, все още не е много ясно въобще какъв е интересът на околните държави, в това число и на Турция. И не може да се прогнозира с абсолютна сигурност тяхната бъдеща реакция. Този път Турция е в друго качество и в друго състояние, защото нека да не забравяме, че вече има 3 милиона и половина сирийски бежанци на нейна територия. Турция е в една не много благоприятна икономическа ситуация. Това присъствие на нейна територия затруднява. И най-важното, отношението към Сирия и към Афганистан не е същото. Към сирийците и към афганистанците не е едно и също. Не случайно Турция още преди месеци започна и вече като че ли финализира изграждането на ограда по своята територия, която да предотврати точно този поток. Тогава извън Турция, къде другаде може да се търси решението? Иран, например? Извън Турция потенциалните мигранти имат няколко посоки на северозапад и североизток, но там са бившите съветски републики, зад които твърдо стоят стратегическите интереси на Русия. И тя категорично няма да допусне мигрантски поток на там. Най-малкото, защото има обицано охото от преди 30-те на години. А и президента Путин недвусмислено няколко пъти съобщи, че няма да допуснат хора, сред които биха могли да се появат терористи и да създадат проблеми на Русия. Остават на изток онова тясно парченце граница с Китай, където е много малко вероятно да има мигрантски поток. И Иран и Пакистан. На територията на Пакистан вече има около 3 милиона души бежанци от предишни мигрантски ситуации. Сега през последните дни е трудно да се каже колко, но са стотици хиляди. Така че там вече има едно огромно количество афганистанци. На територията на Иран е по-малко вероятно да има подобни потоци. Но пак казвам, не е ясен какъв е интересът и на двете държави,
защото примерно Пакистан, макар и да охлади до известна степен отношение с Съединените щати, няма да иска да ги влуши. Но като си говорим за всичко това, само Афганистан ли е, как да кажа, червената точка и най-голямата опасност пред националната ни сигурност в момента? И кризата там, бежанската вълна, която се задава, това ли е в момента? За момента това е потенциалната кризисна ситуация. Тя може да не се развие, но България трябва да има готовност. Има ли? Нека да свикнем да гледаме, ако не години, поне месеци напред. Защото още миналата година беше ясно, че такава хипотеза би могла да се появи. Още когато се подписка споразуменията в Доха, беше ясно, че подобно развитие на нещата е напълно вероятно и подобен поток трябва да бъде очакван. Е, ние взехме ли някакви мерки по отношение на това преградно съоръжение? Нула. Взехме ли някакви мерки по отношение на електронната система за наблюдение, която е важен елемент от цялата тази система? Нула. Това въпрос на пари ли отново? Не стигат финанси или организационни? До голяма степен е въпрос на пари, до голяма степен е въпрос на административен капацитет и до голяма степен е въпрос на простотия, извинете за думата. Тогава какво сега може да се реши, включително и на това заседание, което се очаква днес? Какво ще се обсъжда и какво ще се реши? Заседанието е важно и според мен е точно така би трябвало да направи служебния премиер, защото този съвет има своето място, особено в подобни ситуации. На времето ние го създадахме по време на кризата в Сърбия. Той беше едно място за взаимодействие на различните служби, не просто за обмяна на информация, а за събиране и анализ, общ анализ на информацията от една страна. И от друга страна, там беше създадена една постоянна работна група, която в течение на много месеци вършеше една изключително качествена дейност. Хващам се за думите ви за анализ, защото когато говорим за агентурата ни, първо, имаме ли достатъчно ресурси от тази гледна точка и второ, да се анализира тази информация, тя да бъде предоставена тогава, когато трябва на властите се взимат на време решенията или разчитаме по-скоро на информация на чужите служби? Няма да говорим за агентура, но за информация можем да говорим. Добре. Да, понякога е много важно да анализираш онова, което имаш. Защото най-голямата поука от онова, което се случи на 11 септември преди 20 години, е, че голяма част от службите в света имаха някаква фрагментарна информация, че нещо се случи, нищо конкретно. Но липсата на качествен анализ беше причината да не можем да предотвратим онова, което се случи. Имаше наскоро един доклад излезе за предотвратен терористичен атентат на наша територия от ЦРУ? Не. Или? Не. Всъщност, това, което се споменаваше в доклада, не беше това. По-скоро явно ставаше дума за България като елемент от по-голяма терористична операция. Може би е ставало дума за логистика на наша територия. Опасността преминала ли е тогава? Така да, да, със сигурност. И когато говорим за бежанския натиск, прави ли се тази преценка и отсявка на границата? Кои хора са наистина бежанци, имат нужда от помощ, подкрепа, закрила и кои са опасни? За съжаление, това е последица. Мен ми се иска да не стигнем до тази ситуация, защото това се случва, когато вече на наша територия има мигранти. И това, за което вие говорите, е всъщност най-тежката задача на МВР, да отдели онези, които са потенциално опасни, да прецени доколко тяхната история е истина, доколко те са такива, за каквито се представят. Нека да се дадем сметка, че на територията на Афганистан се говорят над 20 основни диалекта. Колко са общо, никой не може да каже. Имаме ли преводачи за това? Нямаме. Имаме ли кой да ги познае тия диалекти? Нямаме. Много трудна задача, затова казвам да не стигаме до там. И много пари струва. Да. Огромни средства. Колко трябва? Когато се говорим за отделяне на средства за отбрана, винаги, това е част от националната сигурност. Представете си десетки и стотици преводачи, работещи денонощно. Представете си огромен брой екипи на МВР и службите, работещи денонощно. Огромен брой хора. Представете си огромен ангажимент към всички други служби, които би трябвало да осигурят изхранването, здравното осигуряване и всичко останало, за което се сетите, но огромен брой хора. И пак тогава и най-важното. Тези хора след това години трябва да си ги отглеждаме. Трябва да ги храним, да ги обучаваме, да се грижим за здравето им.
да не стигаме до там. Но даваме ли си сметка, и пак ви връщам на този въпрос тогава, ние така или иначе сме на една такава, не такова местоположение, че няма как да ни заобиколи тази криза. От тук ще минат или ще останат немалко хора. И как ги посрещаме ние? Готовност или не? На този етап ми се струва, че като че ли не сме много готови. Ако говорим за преградно съоръжение, за електронни системи и за готовността да спрем поток. Но иначе по отношение на онези, които така или иначе преминават през последните месеци, защото този процес започна още от лятото на миналата година, ми се струва, че всички структури в държавата реагират относително добре. И Агенцията за бежанците, и МВР, и всички останали се справят на този етап. Много ви благодаря за този коментар в нашето студио. Ще проследим и днешното развитие на нещата, пък очевидно тази тема, така или иначе ще присъства и в следващите месеци. Надяваме се в безопасност да се намираме, доколкото това е възможно, развитието ще покаже. Дай Боже. Благодаря ви много. На финала на нашето предаване отново ще се прехвърлим в студио 5, където трябва да ни очакват и ни очакват Мария и Стефан и с какво продължава ефира сега. Здравейте! Добре утро! Здравей, Христина! Много се радваме да те чуем. Тихо, колеги! Вече сме започнали в ефир, сме дори в другото студио. Подготвяме се за ефир, така или иначе. Да. Темите ни днес, накратко ще изборим няколко навръх 9 септември. Темата за датите в българската история и канонадата от празници у нас. За това ще си говорим с нашия психолог Иван Владимиров Нав и Иво Танев. Рожден ден ще имаме с синьокия любимец на малки и големи момичета. Не знам дали и момчета. Хю Грант. И отново взривоопасна демонстрация тук в студиото с учения химик от корпус за бързо гърмене, Наско Стаменов. И разбира се, при нас ще бъде некой ден, а новият водещ, нашият нов колега в ефира на Българската национална телевизия Деси Добрева. С това приключваме краткото обявяване на темите. Има и още. Благодаря ви. Така, останете с БНТ. Новините в 9 следва с Румен Йовчев. Аз ще ви очаквам отново утре в 5.55. Първи сме.